Ще се молим за тия хора. Стават много сериозни изпитания. От Костин брат една стра се обади. Нейният съпруг Емил в интензивно, в кома. Лекарите са казали на подготви се за най-лошото. Медицината не може да му помогне. Но ние знаем за брат Стефан и неговия син Герасим, че беше 36 дни в кома. И също беше в страшно състояние брат Стефан. И тук той може да каже точно, сега Герасим се възстановява. Е, верно, свалил е 30 кг. Но килограмите може да се възстановят. В момента се обадил брат Димчо, бащата на Гергана, нещо е станало с него тая нощ. Той е вземал колата, отишъл е някъде там при майка си, оставил е там колата и цяла нощ е пътувал обратно пеша, прибрал се и те сега отиват да го видят. Са го закарали, може би, пак при майка му. Но по пътя са катастрофирали. Нема проблем, нема ранени, но врага действа с много голяма сила. За мен искам да ви кажа, ще ви помоля да се молите за мене. Брат Димитър, ако обича да ме помаже, с вяра го приемам. Сънувах сън, че трима или четирима китайци или японци или корейци, не знам, но такива в жълти дрехи с дръпнати очи. Вървиме по една пътека, те върват успоредно и ме гледат голяма омраза. И аз се сещам за какво става дума. Нали? Вие знаете, че нашия брат Павел, който беше тук, започна да ходи на техните там упражнения. Те твърдят, че са християни, лежат на някакви камъчета, лечебни камъчета, които имат енергии, имат някакви излъчвания, но той все повече се влушаваше и закъса много. Накрая те са му продали едно килимче за 1000 лева, иначе по 1 лев е там. И сега това стана достояние, аз го казах и от Дамвона, и някои казват, ами понеже много говориш, понеже много шпрекаш, затова патиш. И тия хора, ако са окултисти или магиосници, естествено ще се настроят срещу мене, защото им бъркам в бизнеса. Обаче вие съгласни сте нашите братя и сестри да страдат заради техния бизнес. Майката на брат Павел и на Теодора е светица. Тя е в небето. Тя е една от двете жени, за които имам откровение, че когато си премина и се подари една бяла дреха, брилянтно бяла блещеше. А ония, които я познават, знаят каква жена беше. Кротичка и каква? И смирена. И апостол Петър пише, жената да не се кичи с овици, гердани и да се рисува, а пред Бога е оная ценна и добродетелна жена, която се отличава със своята кротост, която е кротка и тиха, така пише, която е кротка и тиха. Тази наша сестра беше точно такава. Идваше между вас, кротичко говори, благо говори и тя си премина. И сега нейният син е подложен на този ужас. И след това правят му една операция на гръбнака, той се влушава още повече. Молиме си за него, дай Боже да се оправи. И сега, понеже аз го говоря това и им бъркам в бизнеса, но този бизнес аз трябва да предупрежда всички християни, нямате работа там. Втория случай е, когато моя колега Георги Петков си изкълчи крака и започна да ходи на акупунктура в една фирма в квартал Люлин. И аз го молех и казвам, наборе, защото ние бехме набори с него, не дай да ходи там, ще се повредат. Не, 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 те са голема работа. Акупунктурата е много голема работа. Абе, не дай да ходиш там, бе, човек, бе. Моля ти се, не дай да се
Колко пъти съм си изкъпсал от един крак, друг крак, пък мине, мине за мине. Ще ти мина крака. Не, не, не. Един ден мой началник казва, ела да вземеш заплатата на Георги Петков и да му я занесеш вкъщи. Защо? Кога е станал? Като идеш, ще видиш. И като отидах, той лежи на леглото и плаче. Пълна парализация. От тия иглообождания. И аз се пенсионирах. Нали, при нас идваше Димитър Димитров, пак наш колега, и той дойде на нашето събрание Бурни Ливада. А му викаха Златния, нали, Златните ръчички, защото беше много добър майстор. И каза Златния почина. И аз да мълча сега. Е, добре ще ми бъде, ако мълча, за да не ме преследват. Но аз трябва да говоря истината. Той човек го унищожиха с тая акупунктура. Съсипаха здравето на брат Павел с тия килимчета. Е, му взимат парите, е, му съсипат здраве. И сега и гледам, че са наежени срещу мене и сигурно са много наежени. Защото им пропада бизнеса. А моите брати българи, които загиват там, защо да мълчим? И сега едно от обвиненията срещу мене на Румен Николов беше, ти проповядваш религиозна омраза. Сега ето ви момент на Румен Николов да вземе тия неща и да каже, ами те защо отиват там? Защото не знаят. Защото нашия народ е непросветен. Защото няма вероучение. Защото не се учи в университета и в училище, не се проповядва Евангелието. И затова народът е непросветен. И най-културните хора отиват там по екстрасенси. Знаете, Елена Занчина, 30 души професори от университета в България, държавния университет, отиват при Пенка Михайлова да ги лекува. Професори и доценти. И когато се наредили на опашка, тя им казала, всички да се заблечат до кръста голи. И мъжете почнаме се, съвличат жените, притеснени, съвличайте се, иначе няма да ви гледам. Минава сеанса, леко подобрение и след това половината са болницата. Професори, доценти, къде сте тръгнали при екстрасенси и магиосници? Къде? Нема ли вяра в Бога? Вчера бях на изследвания там, нали, за кръвта и урината. Болницата пълна с народ. И си спомням един мой колега, брат Георги, беше, те казва се, дърводелица, където, каза на директора, където църквите са празни, там болниците и затворите са пълни. Колко е бил прав дърводелец? Където болниците, където църквите са празни, болниците и затворите пълни. Това е България. И така, брати и сестри, се молим и за тия душички, се молим и за един свещеник, който се обадиха от Добрич, става му лошо по време на литургията, излиза вънка, подиша малко въздух и пак се връща и продължава литургията. Те му казали за нашите събрания и той казал, молим и се, обадете се да се молят за мен. Той иска да се молим за него и ние се молим за него. Мариан се казва, ще се молим ние на този ден, когато си спомняме за Христовите страдания. Имам един голям списък, ще се молим за тия хора, Бог да ги докосне, да ги благослови. Но вървиме наред, нали стигнахме 9 глава от... Извинете, мога ли аз да се включа в списъка за молитва? Моля? Лично аз. Да ви помоля да се молите и за мен. Еми, ще само да кажа, казвам се Пролетина, луда съм.
би поядно афективно разстройство, се казва заболяването ми. И днеска специално за това съм дошла при вас да се молим заедно за мен. Разбира се, че ще се молиме. Благодаря, ще ме включите в списъка, нали? Този списък после ще ви включим. Брат Димитър е свидетел. Моля? Както бехме си събрали тук една вечер, дойде един мъж. Светеше, беше късно. Аз съм тръгнал да си самоубивам, може ли да ви помогнете? Димитър се казваше. Димитър се казваше. Да. Може ли да? Може, разбира се. Може ли да се помоли? Ама ще се помолиме. Помолихме се. Другата събота дойде и вика, дяволите ме напуснаха, спа като агънце. Обаче, може ли да доведа жената? Ами може, разбира се. Ама тя се занимава с бяла и черна магия. Ами ако е съгласна да се молиме за нея, да се занимава и червена магия, нас не ни и вълнува. И тя дойде така, като вас, извика на вратата. Обаче стоеше така на вратата, е така, да е готова да избега. И аз си казвам, моля ви си, заповядайте, ние магиосници не ядем. А се молиме за тях, Бог да ги освободи. И сега трябва да се молиме за тия китайци ли са, японци ли са, какви са. Бог да ги освободи, защото ще горят в ада, ако продължават да се сипат здравето на моите братя. Ще се молиме за тях и за вас ще се молим. И знаете ли какво стана? И тя беше освободена. И свидетелстваха. Нощно време. Лазат по нас. Тигри, пантери, лъвове и пищим по цяла нощ. Занимават се с магиосници и това им е спането. Вампири таласами върху тях. И тя беше освободена. Може ли да доведем синовете? Помня, че единият син се казваше Пламен, едно хубаво момче, двама синове. И тях Господ ги освободи. И те започнаха да ходят в Хаджи Димитър, 50-та църква. Понатам не съм ги видял. Но, щом човека търси помощ, ние сме длъжни да се молиме за него. Независимо какъв е, какъв е. Ние не сме, не имаме никаква титла, ние сме християни. Молиме се за православни, за католици, за евангелски християни, молиме се за комунисти, защото сме свидетели на някои хора, които Бог ги освободи и ги цари. Един от Паркинсон, летец, имаше две партийни книжки, едната на БКП, едната на БСП. А то си има две партии и сега. БКП е в Перник и другите са БСП. А Ивайло помниш? Ивайло помниш го? Ивайло. Ивайло, какъв аз не се сещам? Какво беше? Да беше... Паркинсон. А, Ивайло беше парализиран. Да. Ивайло... Баща му беше полковник. Той тръгва за казармата. Голяма... като сватба са направили. Това откъде го измислиха, това е пак с такава цел да става търговията. И ги пращат като че и сватба правят. И той си ударил краката и казал, краченца, краченца, защо не ви ставане нещо да не хода войник? И след два дена краченцата не търгуват, не работят. И се парализира. И брат Сашо, той е в Америка, той беше пък певец там от Тангра, певец ли, музикант ли, не знам. И го донесе тук на ръце, молихме се за него, а той правеше е така. Не може да застане мирно. Оставиха го, помолихме и той се, а! Много голямо подобрение. И си спомням брат Иван от Герман, му казва, в името на Исус стани, той няма да стане. И аз му казвам, абе опитай бе, Ивайло, като ти казва човек, опитай да станеш. Не, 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 не искам да стана. Защо? Защото вика, ако съм съвършено здрав, аз сега ми дават пенсия по болест и ще ми отрежат пенсията. И отива на ТЕЛК, гледат го докторите. Ама Ивайло, ти си много добре, какво стана? Ходих, вика, при едни хора да се молят за мене,
и получих голямо подобрение, обаче знам, че вие ще ми отрежете пенсията. Абе, как ще отрежем, тая болест е нелечима. Медицината я чита, няма да ти отрежем пенсията ми. Мисълта ми е, ето, донасят го, молиме, има резултат. Вярвай, сестро, идваш и се молиме. Аз вярвам от 15 години, но в баптистка църква. А иначе нещо, нали, не ви познавам с окултизъм, ако сте си занимавали бяла, черна магия. Нищо такова не съм се занимавала. Не сте. При Ванга ходили ли сте? На рупите. Не, и при Ванга не съм ходила. Просто татко ми, който ме отгледал, гледаше на ръка. И имаше биполярно обективно устройство. Добре, ще се молим за вас, като почваме да се молим. Как се казвате? Пролетина. Валентина. Пролетина. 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 Ами има разни имена. Пролетина, една сестра, ще молим и за... Багряна. Какво е заболяването? Биполярно афективно настройство. Искам да ви... Димитър Ярчев, молитва за изцеление на високо кръвно. 175 на 103. Нищо не е. Моето стига до 230 до 120. Но тая сутрин нещо стана. С нощи, брат Юлий, тук ли си? Тук е, вън. Ето го там. Ме попита. Изпратил ми свидетелството на сестра Фаустина, една полекина, на която се е явил Господ Исус Христос. Тя е била много, както тя си описва, смотана. Станала е монахиня, но не е могла да работи там в кухнята, изсипала е водата от картофите, е разливала и други работи. Но Господ Исус Христос се явява и казва, че Той избира точно такива, които читат, че са нищо. И иска да Его употребява. Тя казва, аз за нищо не ставам. Не, ти ще бъдеш моя свидетел. И тя се просва така по очите си на кръст и почва да се моли. И той почва да й говори. И аз изслушах първото й свидетелство за това, че Исус е дошъл точно за такива измъчени, отрудени, които са отвърлени, за които медицината казва, ние сме до тука. И реших да опитам. И аз се проснах така по очите на Килима. Почнах да се моля по нейния метод и усетих, че започна да идва върху мене присъствие и сила и помазание. Сутрин като стана, кръвното ми е 180 на 90 или на 100. Ставам сутринта, кръвното ми 116 на 70. Добре, ама викам днеска, ни хлеб, ни вода, ще бъда на пост. Премери го след 2 часа, 100 на 50, пада надолу. Викам, Господи, бех решил ни хлеб, ни вода, но ще пия едно кафе. Пих едно кафе, още пада надолу. Казвали са ми, за да си дигнеш кърлото, сипи си сол на езика. Сипах сол на езика и спих солта. Не мърда. А после какво направих си в една чаша сол, изпих солта, пак не мърда. Сипах си от зелето, една сестра ми е дала да кофа зеле, от този сок той е много солен. Изпих го и него, 105 на 65. Викам, аз като отида ще падна, това ви може да падна отдолу. Имах такива две шишета. Аз сега не мога да сета, защото не ги пия тия. Кока-кола. Изпих едно шише и моето кръвно е добре, когато съм 140 на 80. И сега, медицината каза, че трябва да бъдем 120 на 80. Обаче аз четах някои работи в
на некакви, нема да крия, руски специалисти и казват за хората над 60-70 години кръвното трябва да бъде над 130, 140, даже до 150 не е опасно. А аз знам как мои брати и сестри глътаха хапчета да го направят на 120 и си заминах. Защо трябва да е точно на 120? Като аз цял живот, аз си спомням, като войник излезнах от казармата, трябваше да ми вадат тук някакъв зъб, кътник ли, и заболекарът пита, колко ти е кръвното? 140-80. Като на млад войник, не се притеснявай, 140 е нормално. Затова сега ще се молим за брат Димитър, защото има опасност. За някои хора 140 е много, за мен е нормално. Дали всеки да си следи. Ще се молим за брат Димитър Ярчев, ето има такива моменти. Ще се молим за Норчето, дали познавате я. Жените знаят сигурно какво означава желязо 3. Нормата, долната граница е 6. И когато желязото е 3, почва да и се не може да пази равновесие. Ние обещахме с брат Жоро, че ще отидем. Тя ходила в Брезник, чешмите са спрени, няма желязна вода. Обещахме, намерихме в интернет, че има в Липница, село Липница, желязна вода. Чула съм за Железница, обаче в интернет пише, че няма желязо в тая минерална, но няма желязо. А тя два пъти е ходила до... Отишла е на другия ден. Дали? И аз си казвам, дай да ходиш бе, вчера си ходила. Не, не, аз имам убеждение, че днес ще тия чешми ще преработат. Качва се на влака, после на рейса, отива там и наистина чешмите работят. Отива с вяра, че чешмите Господ ще ги пусне днеска. И така си е, но да се молиме, освен тая вода, Господ да ѝ цари. И всички други, които имат такива проблеми, да се молиме. Нали? Знаете, че сестрите губят по едно време, 7 дни в месеца, губят много кръв. И се стига до анемия и до левкемия дори. Да се молиме за тия хора, ще се молиме наред за всички тия, но да прочетеме 9 глава, тя е малка. Сега се извинявате, ще свала вашето ми си потяло. Очилата, навярвам, че от тука няма да стигнат. Бактериите чак до вас, който е болен, не може да стане, да седи, няма проблем. А за спомагане на светиите считам за излишно да ви пиша, защото знае вашето усърдие, за което се хваля с вас пред македонци, че Ахая е приготвила още от лани и вашата ревност подбуди твърде мнозина. А братята изпратих, за да не би вашата похвала, нашата похвала за вас да излезе на празно в този случай, но както съм говорил, да бъде те приготвени. Та да не ви, ако дойдат с мене македонци и ви намерят неприготвени, да останем посрамени ние, за да не казваме вие, след като сте се хванали с такава увереност. Затова четох за нужно да помоля братята да дойдат напред при вас и да се погрижат отрано, защото предизвестената милостиня ваша да бъде готова като плод на щедрост, а не на скъперничество. С това искам да кажа, а който сее оскъдно, скъдно и ще пожъне, а който сее щедро, щедро и ще пожъне. Всеки да отделя каквото му сърце дава, без да му се свиди и без да го принуждава, защото Бог люби оногова, който драговолно дава. А Бог е силен да умножи у вас всякаква благодат, така като имате винаги всякакво доволство и във всичко да бъдете щедри във всяко добро дело. Както е писано, пръсна,
раздаде на сиромаси, правдата му пребъдва вечно. А оня, който дава семе на сеяча и хляб за храна, да нададе изобилие на посеяното от вас и да наспори плодовете на вашата правда, та да бъдете богати във всичко, за всяка щедрост, която чрез вас извиква благодарност към Бога, защото извършването на тая служба не само запълня лишенията на светиите, но и умножава, но и умнозина извиква обилни благодарности към Бога. И те, опитвайки плодовете от той служение, прославят Бога, за да се покорявате на изповяданото от вас благовестие Христово и щедро общувате с тях и с всички. И се молят за вас, понеже твърде много ви обичат, за преизобилната във вас Божия благодат. Да благодарим на Бога за неизказания Негов дар. Амин. Амин. Може да седнете, вече говорих за този дар, тази дарба. Обикновено харизматиците казват, че има 9 дарби, но ето има още една дарба, която се казва добротворство. И дарителство за нея говори апостол Павел. И тук виждаме, че не става въпрос за десятъци, за дискуси, а за дарения, които на друго место казва да се приготвят отрано и когато дойдат хората, които ще пренесат тия дарения, а вие знаете, че имаше един пророк Агав, който стана и пророкува, че по цялата земя ще настане глад. И така църквите в Македония и Ахая решиха да съберат помощи и да ги изпратят в Йерусалим на християните, които гладуват в Израел. И коринтияни предварително са се постарали да съберат тия помощи и апостол Павел изпраща едни брати заедно с апостол Тит да пренесат тия помощи, като ги предупреждава, че който, нека да помним това, който щедро се, щедро и ще жене. Който скъдно ще е и стиска, скъдно и ще жене. И друго, пръсна, раздаде на сиромасите и правдата му пребъдва вечно. Раздаде на сиромасите. Наистина, Господ казва, искат ли ти, давай. Някой път може да имаме задаване, но някой път може да нямаме задаване. Господ да ни даде мъдрост и да се молиме, защото нали, аз съм един от тия, дето не послушах. Данчо може да ни слуша, който е в затвора. Той ми се обади по телефона, иска да си купи чорапи, панталони, обувки. През февруари излиза от затвора. И пак се обажда и казва, с удоволствие ги похарчих. И сега иска пак за панталони, обувки, но няма да стане, защото аз се молих и каза повече и не му давай. Такъв човек се научи да хитрува, да лъже, не му давай. И от друга страна казва, искат ли ти, давай. Ама ние пак апостола казва с разум и с мъдрост да прецениме нещата, за къде отиват, за кого ще ги дадеш. Имаше това души имаше в работата, където. Бай Пешел, дай ми 2 лева да отида да си купа една супа да хапна. Ето ти 2 лева. И аз го гледам, оп, отива в лавката и си купува цигари. На другия ден пак е, абе дай ми 2 лева. А, 2 лева за цигари не дал. И дума да не. За цигари пари не дал. Ама не бе, моля ти, нема да кога да ми се молиш. До тука. Но, който се е щедро, щедро и ще жене. Щедро и ще жене. И ние трябва да се огледаме. Аз ви казах минали път, има една сестра, която
кой иска да и дадеме средства да си купи дърва, 5 кубика дърва, тя ги купи и след един месец ми се обади и плаче по телефона и каза, ако не бехте вие, аз щех да умра от стоп. Тя е сама, майка и баща й са починали, живее сама, аз щех да умра от стоп. А ние трябва тия хора да ги откриваме, да ги виждаме, да ги знаеме, защото те са скромни, мълчат си, а трябва да ги откриваме и да знаем. Когато некой е гладен, когато некой наистина е в отеснени, ще умре от стоп. Сега некои негодуват сега за един брат тук, иска пари по 7 лева, той му се е наводило, той е бил на квартира, сега големите дъщове му се е наводило жилището, хазайте са казали, освобождавай го, трябва да го чистиме, да го обработиме и е намерил хотел 7 лева на вечер. И като ми каза, викам, бе, няма такива хотели, лъжиш ми сигурно 7 лева. Но сестра Иоанна казва, има и по 5. Нали, в една стая живеят 3 души по 7, 21. Ако са 5 души, 5 по 5, 25. Ето, има и такива. Има и такива хосписи. И затова некои казва, що му даваш, той не е от нашите. Не е от нашите, ама той страда, той нема къде да спи. Той е сирак, нема майка, нема баща. Има една братовчетка, има някаква леля. Между нас идваше един младеж. Ние го облекохме, обухме го, той замина за Шумен ли, беше там некъде, има наследство. И неговата леля го извикала да му даде наследството. Той отишъл там, нали, и си търси наследството. Ела с мене да отидеме при адвокат там, нотариус, да уредиме и го завежда в един дом и като го хващат и го прибиват от бой. Обадиш ли се втори път, ще те прибием. Махай се. И на такива хора как да им не помогне? Да не им помогне. И те знаете ли какво правят? Благодарят на Бога. Молят се и викат, Господи, благослови. Благослови ги. Като бех в Кипър. Там се запознах с един брат, който редовно ходи в Африка и казва, плачеш и като говориш. Виждаш как деца умират от глад. Дечица умират от глад. И събраха там известна сума. И ние после тук събрахме и пратихме на неговия, на негов адрес. Колко ще им занесеме, но все пак ще купат храна, нещо, ще изпратят там на тия дечица. И това, тия дарения са благоприятна жертва пред Бога. Сега да прощават тия братя, дето искат просперитет, те искат да имат самолети, да искат лимузини, да са богати, да са проспериращи. Не са били такива апостолите. Били са. Нали, млад бех и остарях. И не видех праведния изоставен, нито потомството му да проси хляб. 37 псалом. 107 псалом. Нито потомството му да... Защо? Защото Бог вижда всичко. Той вижда отгоре ти, даваш на тоя, на комшията, на онзи гладен и твоето потомство няма да проси. Няма да проси хляб. А има и такъв един стих, аз съм го, синко, бягай от тая мисъл да се учиш да просиш. Бягай от тая мисъл, защото се учиш да просиш, ще те мързи после да работиш. И да се молим и за тия хора, и ще се молим и за тия хора, които са тук в списъка, и бъдете щедри. Има много такива случаи. Един брат ми разказваше, че е подарил едни скъсани обувки на един брат. И вечерта вика се моля. И както се молим, гледам моите обувки.
И като погледнах нагоре, Исус обут в моите скъсани обувки. Какво казва Божието Слово? Ако направиш подарък на баща ти, тия ли скъсани обувки ще бъдеш? Така че, когато давате, давайте като на Исус. Все едно давате на Исус това, което давате. И така бъдете щедри. И тук разбираме, че не е казал, като съберете десятъка и давайте. Разбира се, църквите имат нужда от средства, но аз съм свидетел и го повтарам, и го повтарам, защото тогава, когато в център груп, нали, имаше едно предаване, трябваше да плащаме 250 лева, ако не се лъжа, на месец. А Святия Дух каза, няма да събирате никакви пари. За това предаване аз ще ви пращам пари. И брат Лазар идваше 30-29 и брат Петър ми, дай да съберем пари да платиме, ще ни прекратат, вика, предаването. Господ каза да не събираме. На 30 идва един чек там от Испания, 550 лева или там, като направиме уравни вилопката с евро и с тогава беха доларите, точно 250. Отива Лазар и плаща. Ако той ме слуша, нека да каже дали не е верно. Но аз чувствах Господ, че е до мене, до ръката ми, че е с мене, че е в мене. И това снабдяване ме държеше близко до Бога. За съжаление, да ви прости брат Лазар, но следващия вест той пак. Ами дай да събереме пари. Ами няма да събираме, бе. Няма да събираме. И така и до ден днес не събираме. Но Господ се грижи. Но сега е малко по-различно. Но пак ви казвам, не давайте много пари. И на мен изобщо не ми давайте никакви пари. А ако видите около вас некои гладен, некои да мръзне, некои бос, гол, облечете го. Защо? Защото има обещание, брати и сестри. Дойдете при мене, благословените от Отца, защото бях гладен, нахраних, бос, обухтен, гол, облекохте, болен, посетихте, в тъмница, споходихте. Ма Господи, когато свете видяли, когато сте го направили на един от най-малките, на мене сте го направили. На мене сте го направили. Правете го. Защото ще дойде време и ще каже на ония, които са от лявата страна. От Бога ли е? Не знам, Господ знае, но аз вярвам, че от Бога. Преди 10 дни, сутринта, чух властен глас, който каза, през април започва отлъчването на козите от овците. Започва отлъчването на козите от овците. Кои са козите? Идете от мен. Не ви познавам, проклети. Защото гладен бех и не ме нахраните. Гол бех, не ме облекохте. Бос, не ме обухте. Затвора не ме споходихте. Болен, не ме посетихте. Не ме посетихте. Ама кога сме те видяли? Когато не сте го сторили на другите болни, страдащи, гладни, на мене не сте го сторили. На мене не сте го сторили. Има едно някакво свидетелство, ли? То е приказка, може би, като притча. Един се мъчал там в ада, домил приятел християнин и той някакъв приятел се помолил, нали, съсед ли е бил, приятел ли е. И сега имаме време, когато сме затворени. Знаете ли за колко много хора може да се молиме? За всички тук, където сме до един. За съседите. Дощеска, аз съм се сетил да се
моля за моите съученици в първите класове. Защото ме попитаха, ти учил ли си вероучение? Викам да, в четвърто отделение и първи клас учихме вероучение. И тогава само един помна, свещеник идваше да ни преподава вероучение, учебниците ги даваше Светия Синод. И само един стане и каза, дядо попе, татко казва, че човека е произлезнал от маймуната. И дядо поп му каза, Иване, що вие с баща ти сте маймуни, може да напуснеш събрани. Той стана и си отиде. Всички си смяхме, всички до един оставахме и чакахме накрая да... И аз съм запомнил притчата за добрия самарянин, притчата за фарисея и митъра. Тия неща остават в децата. И сега хора, те децата не разбират. Не разбират ли? Чуйте ме вие, които проповядвате, че децата не разбират. Има един филм, кой се казва 6 годишния проповедник. Напишете го 6 годишен проповедник и го вижте в Америка един 6 годишен проповедник какво прави. Нали не разбира? Те децата нищо не разбират. Напротив, много добре разбират. И те запаметяват. Още от малко. Като стане 20 годишен, да стане пълнолетен, тогава да учи вероучение. Не може тогава да учи вероучение. Тогава е научил цигарите, алкохола, секса и край. Не може на 20 години. Не може, разберете ми. Майки, бащи, брат Тодор Патриков е свидетел. И стъпани се там една госпожа. Аз съм венчана с трима владици и не искам моите деца да учат вероучение. И след нея стана сина на Маджуров, Иван, как се казваше, Иван ли беше? Иоан. Иоан ли беше? Иоан. Да, Иоан. Иоан. Прежде говорищата каза, че трима и 30 владици да се те венчали, щом не вярваш в Бога, ти обричаш децата си на гибел. Къде ще отидат твоите деца? Къде ще отидат? Така че ние призоваваме. Кръщавайте децата. Искаме да ви предупредим. Ако искате, слушайте. 124-то правило на Картагенския събор. Който учи да не се кръщават деца, да бъде анатема. Брат Димитър ще ви каже какво значи анатема. Отлъчен от Христоста и обречен на унищожение през вечността. Не го проповядвайте, ако искате си кръщавайте децата, но не го проповядвайте, че децата не разбират. И така, някои братя се обадиха и молят брат Кирчо да му помогнем да направи една брошурка за братите и сестрите на така наречените брати и сестри на Господ Исус Христос, защото това е опасна ерес. И тая опасна ерес се проповядва от амоните и тия проповедници не знаят какво вършат, не знаят какво говорят, не знаят какво са проповядали Мартин Лютер, Цвингли и другите реформатори. Ако прочитат, ще видят там какво пише. Дали Мартин Лютер казва, някои проповядват, че Яков Йосиф Симон и Юда ги е родил от Дева Мария. Що за глупост е това? Когато е записано там, на Голгота, стоеха Мария Магдалина, Мария Клеопова, майка му и Мария, майката на Яков и Йосиф. Ето записано е какво има да го тълкувате. Какво ще го тълкувате? И ще гласувате дали е така или не е така. И то е записано. И така, моля ви се да помогнем и на брат Кирчо тая брошурка да излезне и да се разпространява. Кажи, брат Кирчо. Аз съм направил сайт и съм го качил в интернет. Има го в интернет. И не само тая тема, има още теми. Още теми. Търсете го и го разпространявайте. Сайта се казва Думите Господни-Библията.eu. Думите Господни. Не слушайте, той е оня. Има Божие Слово.
Не може да мърдаме ни на лево, ни на дясно. Там е записано. Сега, искам и това да кажа, брат Христо ми донесе едни брошури, дали можем да ги разпространяваме от една църква. Те безплатно ги предлагат. И тая църква предлага и проповядва, че Бог е само добър. Бог не е лош, Бог е само добър. Верно казва, че в Стария Завет пише в Исаия, че аз творя светлината, аз творя тъмнината, аз изцелявам, аз наранявам, но това, братя, е Стария Завет. Е сега в Новия Завет Бог друг ли е станал? Променил ли се е Бог в Новия Завет и Стария Завет вече не важи. И в Стария Завет Бог не е наказвал и никъде не пишело в Библията, никъде не пишело, че Господ наказва. Дали има някъде да пише? Защото ние не говориме работи и сега казваме. Не се отклонявайте от Словото Божие. Това е учение, което идва от Запад. Че Бог е само добър, Той е толкова любезен, колко и да сме грешници. Нито един човек няма да отиде в ада. Дори една книга ми беха дали адвентисти, дори Юда Искариотски и той ще бъде при Исус в рай. Ще бъде, Исус казва, по-добре да не беше се раждал. Дали ще бъде там? Вижте какво казва пратеният до апостол Йоан Ангел. Той говори от името на Исус. Нали? Знаеме, апостол Йоан падна да му се поклони и той му каза, не, стани, поклони се Богу. И какво говори ангел? Той тури върху дясната си ръка, върху мене и каза, не бой се, аз съм първи и последния и живея, бях мъртъв и ето, жив съм во веки веков, амин. И имам ключовете на ада и смъртта. И тъй напиши, което видя, което е и което има да стане след това. Това е тайната на седмите звезди. И ето какво пише тук до Тиатир. Зная твоите дела и любов, и служение, и вяра, и търпение, и че последните ти дела са по-много от първите. Но имам малко нещо против тебе, задето допуска жената Изавела, която нарича себе си пророчица, да учи и да преластява рабите ми, да блудстват и да ядат идоложертвено. И дадох и време да се покая за блудството си, но тя не се покая. Ето сега, ето, нея хвърлям на постелка, а прелюбодействащите с нея в голяма скръб, ако не се покаят за делата си, а чедата й ще поразя със смърт. И всички църкви ще узнаят, че аз съм, който изпитвам сърца и вътрешност и всеки му от вас ще въздам според делата ми. Има ли го Новия Завет? Новия Завет, да. Наказва ли го? Еми наказва. Откровението. Еми наказва. Един път, втори път предупреждава тая магиосница, тя не се кае, накрая ще дойде шамара. Нали? Така че, на едно место, ама той е само на едно место. Ама на други места казва, че ще въздаде на всеки го според дела. Как ще въздаде? На ония, които вярват вечен живот, на ония, които не вярват вечно осъждение. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Ама нали Бог е добър? Ама той е добър, ама е справедлив. Той е добър, но е справедлив. И свят. И свят. И свят. Много е важно. Свят. На тази сестра Паустина Исус е казал, искам от вас святост, чистота, кротост.
въздържани, кротост, смирени. Това искам от християн. Аз ще върша делата. Той ги върши делата. Добре, брати и сестри, сега ще се молиме за брат Димитър Ярчев. Ако имате въпроси към прочетеното, то е за даренията, но може да попитате нещо, все пак да ви интересува, може ли да дадем. Но искам да ви кажа, дадете ли оброк нещо, да дадете на църква и изпълнете го, защото Господ ще си го изиска после. Аз съм свидетел, казвал съм този пример. Дойдеха у нас едно семейство от град Елена, дъщеря и ученичка, не знам кой клас беше, 10-11. Пукай се тялото, почва да кърви и страшни болки по цялото тяло. Лекарите лекуват мазила, не знам какво, изчисляват, търсят кръвни картини, урини, не знам какво, търсят ракови клетки. Не. Нема. И накрая един от кожните лекари казал: трябва да ви кажа, че медицината не може да се справи с тая. Само бабите лекуват такива болки. Бабите, нали, да пребаят там, и като пребаят, и те ходили и при бабите, обаче няма резултат. И дойдоха дома, изплакаха, и аз явно, че Святия Дух ме е подбудил да ги попитам: абе, да не сте дали някакъв оброк, да дадете нещо на някоя църква или да дадете за Божието дело? Абе, вика, покрива на православната църква беше протекал, и аз казах там на свещеника: аз ще дам 1000 лева, да викнете 2 майстори да го претрашат, нали, да не тече. Даде ли ги? Ма нашия пастир, 50-тия пастир, каза: о, те православните не са в пълната истина, ви. Тия пари ги дай на нас, ви. И аз ги дадох на тех. И сега, ви сега, вика, виж какво става с детето. Колко лева даваш за лекарства? 700 лева на месец. Мазила, най-различни. Има разни, какви беха тия, окопник, не знам какви други. Понеже една сестра е чула тая дума окопник и ми се обади, и аз ги вземах да си намажа краката, ме болят. Е, затоплат се краката, но сега през нощта, като се помолих, не съм ги мазал с нощи вчера, и сега, слава на Бога, ето стоя тук, не ме болят и двата крака. Добре съм. Слава Богу. Но пак ще помоля да ме помаже с вяра брат Димитър, и вие да се помолите за мене. Господ съвършено да ме изцели. Сега аз и знам, ние с него сме стояли. Как сме стояли, и той е 10 години по-голем от мене. Тук сме стояли по 10 часа, един след друг, 56. Той е от Държавна сигурност. Колко вчера, колко души беха там на Конгрешанската църква да се молите за болите? 56 номера раздавах. И вие, и ние до 56 номер, докато всички се молим един след друг. И той стои прав, и аз стоя прав. Господ дава сили. Господ дава силите. Но все пак, плата какво пише там? Е, немощно. Немощно. И така ние се молим и за тия хора. И какво става с това семейство? Викам, сега събираш 1000 лева, ги занасяш в православната църква и ги даваш настоятелството да си направят покрива. Дали те са в пълната истина, или ние сме пълната истина, това само Господ знае. Защото в тая православната може да има хора с пълната истина, а в 50-та да има хора в непълната истина. В непълната истина. И аз ще им кажа коя е непълната истина. Проповядват, че ние християните няма да минем през големата скръб. Нали? Няма да видиме през язви. Той коронавирус не е ли язва? 2 милиона души са загинали вече. Това не е ли язва? А гръбна ли Господ църквата? Ми не е гръбнал. Кой е заграбване, че го грабне? Нали? Ама
Хората, ето виждате сега, един в кома, друг в кома, в тежко състояние. Некои си заминаха. Благодарим и на Бога. От нашите събрания само Данчо, нали? Данчо си отиде на болина ливада. И така ние сега ще се молиме. Но тия хора събраха парите, дадоха ги в Православната църква и не се обадиха повече. И един ден аз вървя пеша там при паметника Левски и едно момиче, хубаво момиче, ми се усмихва и вика: здравейте! Викам: здрасти, ама не ви познавам. Ама как не ме познаваш? Маса, вика, Милена. Как може да не ме познаваш? Абе, Милена, ти да не си от град Елена. Ми да. И какво стана с твоето събрание? Баща ви, щом даде парите и всичко изчезна. Всичко изчезна. И сега, и аз да мисля дали некъде не съм дал някакъв оброк. И вие мислете, дали ни да сте казали, ще дадем еди какво са. Но пак ви моля, моля ви се, брати и сестри, очистете си домовете. Сега този Емил от Костин Брод, ето е лекарите заказали на жена му, пригответе се за най-лошото. Той няма да бъде царе. Медицината не може да помогне. Но тя казва: аз обаче вярвам, че един има, който може да помогне. Да бъде според вярата й. Емил да дойде в съзнание и да чуеме свидетелство, че той, че Бог го е и изцерил. Кажи, брат Панчо, имаш? Ама не се разпростирай, защото имаме друга рок. Искам само да ви кажа нещо много силно, което ми направи впечатление. Православната църква в неделя сутрин е пълна с малки деца. Родителите си водят децата в богослужението, дори там, където свещениците върват и правят чест и обикалят. Има 2-годишни деца, които са облечени в свещенически одежди и носят свещи. Ако искате, приемете това. Ако може би има сестри, които могат да занимават тук децата, водете си децата на богослужение. Бог благослави. Пълно е с народ, пълно е с деца. Бог да ви благослови. Много ви моля, още от манички, учете ги децата, не го вярвам. Много ги почитам тия, тук ги и в нашия списък. Никола и Русица. Тя обаче издала една книга, тълкуване на Новия Завет. И там пише, че децата не трябва да се кръщават, защото децата нищо не разбират. А в същото време е написала една книга за вероучение и е преразказала целия Нов Завет и много хубаво е направила. Е, добре де, щом децата не разбират, как ще ти разберат твоята книга по вероучение? Как ще я разберат? Много хубава книга за деца. Мили дечица, мили деца, мили, така Исус направи това, направи чудесно. А в другата книга пише, че те нищо не разбират и затова не трябва да се кръщават. Когато станат големи, всичко разбират. И когато станат големи. И на мене са ми задавали същия въпрос. Е, добре, Тодор Живков в небето ли? Той е бил кръстен. Еми, ако се е покаял, ще отиде в небето. Той е бил кръстен. А когато се е отрекал от Исус, какво е станал? И задраскал го е Господ. Ама ако се върне, отново ще го запише. Той е бил кръстен. Ако се покая, няма проблем. И много комунисти са били кръстени. И като се покаят, Господ ще ги приеме. И ще се очудиме в съдния ден, ако видим е там някой от управниците, че е там. Защото последния момент преди да си отиде, извикал милост Господи. Нали, брат Тодор знае, Димчо го нема, но Димчо е свидетел. Вярваш ли в Господ? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Искам. Направихме едно отричане по мирния договор и жена му ми се важда. Брат Петре, мъжа ми почина, но радостно. А викам, какво става така? Съжалявам, нали? Моите съболезнования. Вика, аз се радвам, защото като му четех мирния договор, пред цялото време плачеше, пред цялото време, и това съм правил, и това съм правил. Милост Господи! И както той, вика, атеист, комунист, както
му четех мирния договор, изведнъж той почна да вика: Алилуя! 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 И така издъхна. Къде е? И в небето е. И Бог дава шанс на всички човеци. Ето, дава им шанс. Ама ние не знаем, стане катастрофа и дали ще имаш време да се покаяш. Кажи, брат. Извинам по основната дума, катастрофа. Сестра Петко Добрич ми помоли да кажа пред съвременето, че тя благодари на Бога, че нейната дъщеря, двете деца, колата, хлъзго, завърта се колата, минава срещното по платно, да. Удира един камион, на тях нищо и не има, само колата ще страда. Слава на Бога. Не знам дали това да го казвам, не съм упълномощен, но Норчето се радва, защото нейният баща е член на партията. Той ми беше изпратил един календар с Централния комитет на БКП и аз си казвам, кажи на баща ти, дали този календар може да се сложи в църквата. А, не може. А в клуба на там на Позитано, дали ще си сложат един календар с Исус Христос или Рождество Христос? Е, няма. Еми, по това какво познава? Почитам, уважавам баща ти, майка ти, но моето уважение, нали, Бог да го благослови, този човек, и аз вярвам, когато аз бех болен, той ми докара една кола с такава вода от Княжево. 20 туби ли беха? Минерал. Нали? Докара ми да пия такава вода. Аз не мога да кола си взема. И може би Господ вижда тия добрини, които тия хора правят. И сега баща и ози ден, сестра и кой води и са го за отричане по мирни, за покаяние, да приеме Исус Христос. И такива хора един ден ще се чудим, а Господи, ама то го нямаше на църква, не сме го видели. Не сте го видели, ама той се покая. Той се покая. А и тия, като ето на сестра Петка, дъщеря й, защо е станало така? Случайно ли? Няма нищо случайно. Нищо случайно не. Защо? Защото майка й се моли. Денем и нощем се моли. Господи, дъщеря ми, внуците ми, Господи, и това правете и вие. Правете и вие, сега като сте сами. Като сте сами. Аз си получа награда тука, нали, като ви казвам. Заставам на молитва и почвам от деца. Тия деца, играхме с тия, Стоянчо, Ангел, тоя. Господи, не ги знам, живи ли са, мъртви ли са, ако са живи, пази ги, ако са преминали, прости им, ако нещо са съгрешили. Аз им прощавам, аз прощавам на всички. Да, ако има некой, който не съм му простил. При мене живяха някои младежи, първо от Самоков, после други, и после оказа, тия младежи са носени доноси в Държавна сигурност против мене, кои сме се събирали, кога сме се събирали. Аз съм ги познал дома да живеят. Не плащат консумативи, нищо не плащат. А те за благодарност ми носят там. Кво да ги правят? Еми пак трябва да ги умичам. Такива каквито са. Аз им прощавам, Господи, и ти им прости. Моля ви се, ако сетите някой човек, че нещо ви е съгрешил, прощавам му. Прощавам му и ти му прости, Господи. Добре, няма по въпроса за даренията, сме наясно, нали? Сега за тия ще се молим и после искам да ви помоля, ако някой от вас съм го оскърбил, първо брат Стефан, защото го казах от Амвона, ако Герасим си отиде, баща му Стефан ще бъде виновен, защото не е изгорил книгите на Дан Браун. И ако иска брат Стефан, може да стане да разкаже свидетелство. Какво е станало с сина му и така. Брати и сестри, щастлив съм, че съм тук. Малко по-силно да може. Че нашия Господ Исус Христос показа милост, въпреки моето неверие, слабо верие.
към нашия живот, към живота на жена ми и сина ми Герас. От 11 ноември до 30 декември между небето и земята бяхме аз и жена ми. Преди Коледа вечер разбрахме, че той ще излезе от кома, благодарихме. Много пъти имахме много слаба вяра. И когато разбирах, че дори когато чета Библията, вярата в мене е слаба. Четях житията на светиите. На нашите и първите християнски светии, това му усилваше. Жена ми беше покъртена, когато въпреки, че брат Петър Вебер беше с брок от невоне, през нощта беше станал в 3 часа да се моли за Герасим. Това окончателно ме я спря да критикува моята вяра, да бъде скептична и бяхме на един дух с нея и се молихме. И Господ Исус Христос показа своето чудо. Лекарите ни много обезкуражаваха. Само една сестра, само една лекарка, Кралева от Пирогов, ни казваше, че все пак има надежда. Няма светлина в тунела, но има надежда. Но аз винаги знаех, че Бог е велик и може да стори чудо. Благодаря, че имаме мир върху църквата, че Бог е дал своята църква и изпратил Святия си Дух да ни учи и да ни наставлява. Благодаря, че можем в мир да се молим на нашия Господ Исус Христос. През това време в YouTube, в интернет видях християните в Сирия, как се гоним и продавани като роби. Има един народ, езиди се казва, те са клон на кюрдите, които са поклон на прабългарите. И затова се интересувах. И как тяхната църква е гонена, как е унищожавана в 21 век. И благодарих на Господа, че ние имаме тук църква, че ни е дал възможност за спасение, че имаме светии, които се молят и чийто пример е много силен за нас. И искам да кажа още нещо, че Бог ме изобличи, че бях укривал 14 години едно свидетелство, което Исус направи пред очите ми, въпреки моето слабо верие, пак в Пирогов. И стана така, че този лекар от Пирогов, който тогава лекуваше тази мюсюлманка, Фикре, от село Рибнево, Гоце Делчевско, същия той пък лекуваше сина на Герасим. Аз почна да се замислям защо. Се притеснявах да говоря за това чудо. Първо тя е мюсюлманка, второ стана така, че аз трябваше да се моля за нея, за нейния живот, заедно с мъжа и си. И не знаех тогава кого да питам. Бях забрал телефона на брат Петър, на Румен Борджев, пастор Румен Борджев, не знаех телефона, а беше критичен момент. Тогава си спомних, че измелтяните и агаряните, те също са потомци на Авраам, така както и юдеите. И на тази основа, на това, че Елохим е името на нашия Господ, Небесна Тест на арабския Аллах, и тогава се усмелих да се моля за тази мюсюлманка. Тя имаше тумор в мозъка, щеше да бъде на операция, от която не се знаеше дали ще бъде жива. И аз тогава помолих Месир да се моли по техния мюсюлмански обичай. Аз се молих в кръвта на Исус да направи чудо за нея. И чудото стана. Тя беше освободена, радваше се, вече не припадаше, махна си там всички жици, тръбички, които бяха по нея сложени, аз и тръгнах. Тогава беше четвъртък, в петъка те отлагат операцията, проверяват стенева на Пирогов, дали я читат или не. И в събота и неделя вече големи скандали, защото лекарите чакат тя да припадне или тя да умре. Тя обаче е здрава, обува си шалварите и в вторник вече пътуваше за Рибнево. Разбира се, нейния брат, дали ме нарече Гилу и каза, че съм Дон Кихот, но аз му отговорил достойно, че като се свържа по телефона с тях, че Бог е показал милост за това, че тя е майка на две деца и че Исус е милостив към всички, които вярват в Него. Това чу, нали, се притеснява, как да го кажа, но сега го давам тук пред църквата, че
Исус е умрял за целия свят, за всичките. Стига само с вярата му се, да се обърнеш към Него. Аз тогава и говорих за Волгоканска България, другата България, състоница град Казан, която спира нашествието на татарите към Европа. И че ние българите сме дали много нещо, за да се спаси Европа. Тя беше учителка и казваше, да, но нашите мюсюлмани няма да признаят това, като ти казваш. И казах, въпреки това, ти се молиш за светлината на Исус в твоя живот. Защото ти си българка, аз също съм българин, Исус един ден ще ни види в небето. Затова исках да го кажа също. Казах ми на брат Петър Велев с нощи в разговора. Също така, по време на когато беше тази тежка молитва на борба и битка, си спомнях думите на последния търновски патриарх Евтимий. Две жени, които откарват в робство и с децата си, те са изнемощели от глада и от пожарите, минават покрай него и го питат, на кого оставаш България и нас? И той казва, на Светата Троица на Богородица. И тази вяра е крепяла нашия. Въпреки че църквата тогава е много била виновна за нашия народ, за това, че е гонила еретиците, така наречените иконоборци, но Бог се е смирил и е дал вяра в нашия народ и успее. Това беше мъничко, то е много, но не искам да ви притеснявам с повечето думи. Хвала на нашия Господ, благодаря му за милостта. Оказа милост, жив Господ. Благодаря за всички, за които той се грижи и за това, че държи здравата основа и здравия дух в нашите църкви. Амин. Казахме, ще се молим за брат Димитър Ярчев, високо кръвно. За една секунда само. За една секунда само. Здравейте. Първо ще обясня, който преди две седмици бяхме тук и който останал до край, нали, видя, че се помолиха за мен, че имах при преглед ви казаха, че имам едно туморно образование и че трябва в момента, в който пуснат, нали, болниците да може да има планирани операции, да му оперират, да ми извадят някои органи и така нататък. Да не изпадам подробности. Аз много се разочаровах, защото съм на 34 години. Не смятам, че ми е времето за такава операция. И тогава се аз обадих на брат Петър Велев. Нали, той каза, че ще се моля. След това, като бях тук, помазваме, молихме се. Вкъщи, разбира се, също се молим. И вчера ли бях? Вчера бях на преглед. Да видя какво ще ми каже. Пак същия доктор, пак на същия ехограф да ме гледа. И при това, което съм чула, нали, че едва ли не е март-април, той трябва да ме оперира и че това е положението, нали, което е. И той ми казва, образованието не е толкова голямо, няма да се притесняваш, просто вече ще идваш на един профилактичен преглед един път в годината, за да видим какво се случва. Няма страшно, нещата ще се оправят, не се притеснявай. И аз излязох от кабинета и си взех снимката от предишния преглед и от вчерашния преглед, който беше. За да сравня показателите, които са на размерите на това образование. И според ехографа не е изчезнало, но е значително намаляло в сантиметри, което е добре, защото вече не го чувам, нали, това, че трябва да ви изкарат органите и така нататък, за което благодаря, нали, на всички. Продължаваме, нали, да се молим, да изчезне, но това, че същия доктор го чух, нали, че той твърдеше, че трябва да изкара, органа сега ми казва, няма да се притесняваш, просто ще правим да го следим, да видим какво се случва. Смолил се. Достатъчно показателно, нали, че за две седмици нещата се оправиха до един профилактичен преглед. И слава на Бога. Има и целение. Когато се молихме за Йордан от Якоруда, на първата снимка образованието, колко суп е на чиния. Чиния за супа. Толкова голем. На белия дроб. След един месец, не след един месец, на другия ден, го викат за операция. И той каза, няма да се оперира. Чувствам се добре, нещо усетих, нещо стана с мен. Абе, човек ще умре, бе, ти нямаш бел дроб. Не, имам бел дроб. Ява тук да те видим. Гледат го, колко малка чиника.
пак го има там. И тогава хирурга каза, а, какво става? Гледа тази снимка, гледа другите. Но това е намаляло и то много бързо. Няма да те оперирам. След един месец го изпита и списъка здрав. Отидахме с брат Димитър Вякоруда, ходи по планината и сече дърва. Белия бодроб е чист. Некой път става моментално изцерение. Некой път става постепенно изцерение. Ние сме свидетели на сестра Пенко от Ямбол за 12 часа. Тумор в главата с разсейки по тялото. Мъжа и военен. Аз съм военен, ако утре не оперират жена ми, аз ще се предам, ще капитулирам и ще повярвам. На другия ден я карат в Александровска болница да я оперират, слагат я на скенера. Няма го тумора. Лекарите гледат и казват, ами скенера е развален нещо. Обажда се военна болница. Абе имаме една пациентка тук за операция, обаче нашия скенер нещо не е вред. Качихаме на една линейка, закарахаме, аз помня, тя каза на седми етаж, сложихаме на техния скенер и те викат, ма какво ще оперирате бе, то нема нищо бе. Ма главата е чиста бе, мозъкът е чист, какво ще оперират? Тая сестра обикаляше църквите и цяла България и свидетелстваше. За съжаление мъжа й не капитулира, остана си не вярваш, ето, не може на сила да го накараш. Вижда и не вярва. И това е царение стана за 12 часа, за една нощ. С пламен свидетел, него, нема го между нас, но пламен идваше, с него двамата бяхме там. И други такива случаи. Некой път става моментално, но некой път минава известно време. Сигурен съм, че тя е изцерена. Господ е изцерен. Но нещо става в организъма, трябва да се очисти организъм. Ние се молиме. Дух на рак, дух на тумор. Княже на болестите, напусти тялото и напусти духа и душата и напусти дома и. И твоето образование да се стопат и да изчезнат. И това стопяване може би става при един бавно, при други бързо. И така, друг има ли някой да прослави Бога? Трябва ли да ставаме и да прославяме? И ние се насърчаваме, като виждаме, че се молим и има резултат и ние се молим. Кажи, сестра. О, добре дошла, не си идвал доста време. Добре, радвам се, че ми виждам това на църквата. И аз се отменяхте с здравословен проблем, мога да кажа сериозен, но благодаря на Бога, че така подреди нещата, че много бързо и лекарката постави точно диагноза, потвърди и изпрати ме по спешност в Пирогорск, успях 8 денонощия и съм много доволна от реда в Пирогорск и от обслужването. Но благодаря за всичко на екология, защото не е COVID-19, а вероятно от простуда. Но си беше преумония. И след това вкъщи с допълнителни, нали, така, лекарства, режим, почивки и се чувствам добре. Слава на Бога! Слава на Бога! Където и да минаваме, важното е, дето, когато аз се разболях, не знам дали някой от вас изпомня, преди да се разболея, говорихме там нещо от псалмите и аз ги прочетах. Нечестивите скърцат със зъби и чакат праведния да падне. И той ха да падне, но не пада. А не пада, защото Господ го държи. И по-надолу пише. Божиите съдби са какви? Истински и без изключение справедливи. Ако ние уповаваме на Бога, Бог ни дал шанс. Нема праведен ни един. Ако някой каже, че не е съгрешил, мами себе си. Лъже и мами себе си. А освен това, казва апостол Йоан, прави и него, прави и Бога лъжец, защото Бог казва всички съгреши. А той вика, аз не съм съгрешил. Съгрешихме, Господи, смили се над нас, помилвай ни Боже. Грешни сме, прости греховете ни
И сега ние ще си спомним и тая вечер за неговата смърт. Защо той умря? Ви за нас, за да може ние да живеем. Защо умря? За да ни прости греховете, да ни очисти с неговата кръв. Ето пеяхме тия песни. Кръвта му очиства от всеки грех. Той е изкупителната жертва за ония, които повярват. Иска се от нас да повярвам. И сега е дал шанс с този мирен договор, знам, че ми се подиграват, нали? Но Бог да ги помилва. Обажда се един брат от Варна, вика тук в църквата се подиграват своя мирен договор. Ами нека се подиграват, обаче Божието Слово казва: от Христова страна ви умоляваме, помирете се с Бога. Как може да се помириме с Бога? Само чрез Исус. Не може иначе да се помири. Ама Бог е любов, Бог е добър, Бог. Така е, но е и много справедлив. Той е много справедлив и неговия справедлив съд изисква наказание на всеки грех. Изисква наказание на всеки грех. И оня, който вярва, заради него е бил наказан Исус. Исус е изтърпял за моите и за вашите грехове. Ако вярваме, той е платил цената. Ако го отвърляме, ще трябва да си платим. А като си платим, знаем какво е заплатата. Заплатата за греха е смърт. Смърт. Добре, продължаваме с... Пешо, искам да прославя Бога. С нощи към 11 часа на мъжа ми се казали, болеше го две седмици или една седмица, усещаше, че не може да гълта, има нещо тук. И ходеше на лекарка... Нещо го дави. Нещо имало, което му пречи да прегълта. Аха, не може да прегълта. И лекарът му беше казал джипето, изписва му там разни лекарства, пробва разни лекарства, но нищо не му помага. И така беше, обаче, нощи към 11 часа някъде, но стана лошо, толкова лошо, че почна да го души и не може, аз мисля, не може да диш. Той не може да говори. Много тирелно беше, ама много тирелно. И аз викам сега да ти се обадам, то 11 часа, няма на кой да се обадам. На брат Тодор Патриков викам, няма да му се обаждам, въпреки че знам, че той седи воюва. И не се обадих и така и почнах да се моля, викнах и Тони да се молиме. Обаче имах мир в душата. Много интересно, като знам нещата нашите в семейството, какво става и какво ми се случи по-нататък, то не мога да предотвърта и се молих. Молих се и дори се опитах да положих така върху него и дори върху гърлото му, пара, отгоре. Да. Молих се на Бога и почнах да гоня той дух. Викам, който и да си, какъвто ли с дух нечестиви, който... В името на Исус. Да, в името на Исуса Христа да го напуснеш. Той се греши, така казвам, това съм го запомнила от тебе. Той се греши за всеки човек. Той се греши и е истина, че кръвта на Господа Исуса Христа го измиваш си от всеки един грех. И в Исусовите рани, в Исусовите рани той е изцелен. Нямаш власт над мен, над него. Напусни го в името на Исус. Напускай. После се молих на гелтнически дух, защото при него много при нас се правят. За него, Бог да моли, гоня го да го напусне и той се успокои и заспа. И той ни влиза, отваря вратата, гледа, вижда какво става, викам, стой кратко и отвънка, така. И до сутринта, слава на Бога, и сега и тука. Аз не знаех какво ще стане, викам да викам линейка. Той вам говори, не, не, доктор ще му прави изследване, нека да се и помолим, защото не знам какво ще бъде. Ще му правят изследване сега, за да видим защо го души. Но благодаря на Бога за това, което направи. Вярвам, че Бог може всичко заради милостта. Заради милостта. Еми Господа, го изцери напълно. Но ето ви свидетелство. Не чакайте, в името на Исус. Нощеска ме събуди една сестра посред нощ. Молите се, моли се за мен, много ми е зле. Умирам. Помолих се по телефона. Сутринта ми се обажда, благодаря ти и добре съм. Значи, имало е хора, ми се обаждат в 1:30. Сега, за съжаление, някой път изключвам телефона.
защото те са от, или от Америка, или от некъде, където там още е ден, а те ми извънат. И аз не може да видим половина. Ако е за, ако е за молитва, обаждайте се. Но ако е за да си говориме, не ми се обаждайте. Посред нощ да си говориме. И аз имам нужда от почивка. И давам брат Жоро за пример, сутринта ми се обади. Уникален разговор. Продължителността на разговора с брат Георги Цеко беше 22 секунди. Ще има ли го? Ще има. Благодаря. Ще се видим. Край. Няма какво да философстваме по телефона с часове. Добре. Има ли друг някой да прослави Бога? Но на късичко. Бойка. Искам да кажа, че да ви благодаря за молитвите. Аз имах от време на време някакви болки така в гърдата и една сестра ми даде някакво лекарство, което ми има проблем, която е оперирана. Да. Гърдата. Някакви си прави храна, някаква такава и яде, нейна братовчетка бела, смесено покрива, не знам какво, ядко и нещо. И това нещо ми се успокои, тая болка, слава на Бога. И вътре, и не знам още какви от формили, от осмотини или някакви. Да, точната рецепта не я знам, но че се успокои тая болка. Благодаря ви за молитвите. Брат Христо. Благодарим на Господа. А не на храна. Кажи. За тебе. О. Ти не си малко вече. Добре, друг Иван. Да, Петър, искам да кажа, че аз имах преди години в Гърция оброк. И трябваше да прославям винаги Бога. И може би за той някакво може са тази. Какъв оброк? Ами трябва винаги да прославям Бога. Дала си оброк, че винаги на всеко събрание ще ставаш и прославяш. Ема, представи си, че всеки един от нас стане да прославя Бога на всеко събрание. Когато има защо, когато има про... Ето, има защо, има защо. Али? Има защо. А само да ставаме и да говориме. Али като има... има... Моля ли смисъл, има... Искам да ти кажа, че в къщи виждам нещо странни неща да ти кажа. И аз пак благодаря, че съм жива и здрава, не съм... Виждам странни неща в къщи, защото виждам така една на стена... На вратата една змия с 3-4 глави. Разбираш ли, от земята... Ама аз ти казах, моля ти се, огледайте си къщата, бе. Абе, огледайте, бе. Е го, чуй го, брат Стефан. Държи тия книги в дома си. Ама ще ви изтреби Господ, ако не очистите домовете си. Аз... Ама не ги плаши хората. Ама не ви плаша. Очистете домовете си, бе. Това тия мерзости. Ама не, аз съм очистил. И като дойде, ще ви, че не си очистил. Не, намирах една книга на дъщеря ми, Черен манастир. Какво? Не, бе, Марийка, другата книга, където ти казах да я хвърлиш. С окултната книга, кажи. Ами тя е свърли. Еми тя е свърли, ама има и други. Що виждаш тази змия, тя си седи там. Ето аз ви казах миналия път. Виждам един звяр до телевизора. И викам, Сатана, махай се от моя дом. И сега, като почнах да чиста, доктор Фауст. Какво търси доктор Фауст отдолу под телевизор? Доктор Фауст вика дявола да му се яви и да му помогне да изнасили една жена. Е, това ли трябва да се учи в училищата? И свърлих я, веднага очистете домовете си от тия маклуци. Очистете домовете си. Разберете ме, нема да стане колко и да се молим. Нема да стане. Ето брат Стефан си ми каза. И той, шестото клеймо, шифъра на Леона. За какво ви е това? Това е коштунство с името на Исус. Коштунство. Сега оня ден по телевизията, пускам телевизора, да видя там нещо. Евангелието от Филип. Нема такова Евангелие. Дева Мария повеличила пред Исус, а той по някакви такива по пижама
нарисували са го, карикатурили са го. Веднага гасиш това и не го пускаш повече. Моля ви се, това са светотатства. Светотатство срещу нашия Спасител. И ние да видим какво литературна измислица, да видим това, какво ще видиш тази литература, това са клевети. Очистете домовете си, моля ви се. Не се получава, където и да отидем, фиданка за съжаление. Вие знаете, Бог я освободи от цигарите, от алкохола, от една молитва. Беше 40 кг, сега сигурно 80. Тимчо взима една книга, почва да чете и вика, не е зачетен. Хитър Петър и настрани Хорджа, и настрани Хорджа нарича Дева Мария, еди каква си. И това ти седи в къщата. И сега на Панчо, на сина му, пластата казала, по време на ваканцията си купете Хитър Петър и настрани Хорджа. Защо точно него да си купи? Хулите против майката на Исус. Клевети против майката. Това не го пускайте в къщата си. Погледнете си библиотеките. Ако го има, изсвърлете го. То ви носи проклетия. И дяволът застава за тази книги. Вика, аз имам власт тук в този дом. Добре. Да молим. Да. Мария, продължаваш ли да вика Станислав от вас да идва да проповядва? Какво? Станислав Тодоров, продължава ли да идва от вас? Не, не, той само веднъж е друго. Това го кажи на брат Петър, аз го знам. Еми той знае брат Петър, е така, аз на него съм го казала. Какво се сечеш тия земи, откъде са и тия работи, откъде са? Мене, аз питах брат Петър, верех, може ли да дойде Станислав с неговата група? Ще проповядва само Иисус. Така, моля, съобщавайте да се слагат маските правилно, да покриват носа и устата. Обаче аз не мога да ги покрия, защото очилата ми се изпотяват и нищо не мога да чета. Да се покоряваме на властите, така иска Господ да не се перчиме пред властите, защото знаеме, че някои хора, дето се перчиха, пострадаха. Сега продължават, нали, братята руснаци и белоруси да твърдат, че няма такъв вирус, че всичко това е измислено, за да може масоните да тероризират хората и така нататък, но все пак 2 милиона починали. Не са ли нищо? 2 милиона. Трябва ли се покарвам за това, ето прещех на... Какво? За Панчо. Да, и никой няма говори за коронавирус. Ама зависи какво говориш. А какво говориш? Нали, сложил си си маската, устата ти е отвънка и имаш маска. И на брадата, като мене. Ими немам маска. Що ме на брадата, това не е маска. Ама това е твой проблем. Твой проблем. Ето сега, вчера ли оня ден са съобщили, сестра ми да на гости и казва, увеличили са се в България, изведнъж има скок, между младежите. Защо между младежите? Ами, защото младежите не слагат маски. Не ги интересува. Не ги интересува. А отивам при лекара да ми, той не има маска. Вика, махни тази маска. Единия за там, за вените. Другия лекар, той си сложил маската догоре. Къде ти е маската? Един ли вика, махни маската, другия вика, слагай маската. Нали? Зависи от човека. Единия го вярва, другия не го вярва. Но след като има наредба, ние трябва да се покоряваме на наредбата на властите. Да. Нали? А пък маската няма да те опази, ако Господ е казал на един ангел, иди ми донеси душата на Петър Велев. 100 маски да слажам на главата си, ангела ще дойде и ще кажа, айде, тръгвай. Тръгвай! Какво ще направя? Ще кажеш, че си с маска. А? Ти ще кажеш, че си с маска. Ще му кажа, чакай, ангеле, аз съм с маска. Еми, трябва да се покоряваме. Ето, хората ни предупреждават, за да не има после наказания. Да се помолим за сина ми Кирил.
който отново се върна към хазарта. Хазарта е нещо страшно. Значи една сестра ми каза, че нейният колега се е самоубил, след като е вземал много пари назаем, пръскали пари, играли хазарт и вече няма откъде да ги върне, качва се в колата и се удрява в един тир. И за съжаление и тираджията загива, и той загива. Но като го разказвах това на един таксиметров шофьор, той каза ми да се ударя в някое дърво или в някоя скала, да се е фърлил там от някой мост. Защо ще трепе друг човек? Защо ще трепе друг човек? И кацаните казват за спале, но намират прощално писмо, в което той си описва историята и казва, че се самоубива. Така, здраве, сила, защита, възможност за посещение на църквата, на Лили Петрова, на Галя Шевченко. Миналия път те попитах, брат Христо, Галя Шевченко посещава църквата в Хаджи Димитър, редовно са в Хаджи Димитър, 50-та църква. Ти какво искаш, тя да посещава нашето събрание или там? Не, тя не посещава нищо. И е ходила във вторник, в понеделник е ходила там на Сточна гара, е прочела и като други пронащи, не го казвам, в събота, ела, сега тук ли не знам. Тук ли е? Галя Шевченко, тук ли? Не ми не има. Нема е. Не става въпрос за... Не смее да отиде на църква, нещо е душ, плаши. Плаши. Ема, казаха ми хората, че ходи редовно в... Аз съм говорил с нея и пише това... Еми, добре, добре, ама тук има нещо недоразумение. Тя трябва да дойде и да каже, ходи ли на църква или не ходи. Защото ние се молим и тя да ходи на църква. Дай Боже, да я освободи. Иска, не може. Мисълта ми е, в вторник ще има ли богослужение? Няма да има. Брат Тодор, кога ще има? Ами, когато кажете... Когато кажете вие. Добре, що ме питаш, ще ти кажа да чакам. Да. Ако следващия вторник кажете да започвам? Следващия вторник аз не мога, не е възможно. Не тази седмица. Следващия ще си чуеме. Следващата събота ще се разберем. И сестра Павлина, за Тодор Стругара и за Петър Чакъров. Тие са хора, които са с нужди. Които са с нужди, брат Христо ни предлага да се молим и за тия хора. Господ знае проблемите ми, да се помолим и за милост и да ги разреши. Сестра в Господа. От брат Стефан от Макоцево. Ето го брат Стефан. Благодаря. Благодаря на нашия Вашия и моя Спасител Господ Исус Христос за милостта и чудото в моя живот и на нашето дете Герасим и от нашето семейство. За мен спаси живота ми след тежка операция през 2020 година. За Герасим след 3-4 дни в кома в Пирогов. Исус ни го върна жив и здрав и сега се възстановява. Молете, братите и сестрите, Господ Исус Христос и за мен, за изцеление на бъбреците ми, за да помагам на семейството си. Амин. Добре, да се изправиме. И да се молиме, брат Димитър може да седи и други, които са по-немощни, може да седите. Кажи, сестро. Аз искам да ви помоля да се помолите за Ясен, днес има рожден ден, Бог да му помага. Кой има рожден? Ясен. Ясен, да се помолим за мен, днес има рожден ден, Бог да му помага. Ясен. Ясен има рожден ден. И Бог да го благослови. Бог да го благослови. Амин. Господи Исусе, събрали сме в Твоето име и вярваме на Твоите думи. Където двама и трима са събрали Твоето име, Ти си там посред тях и Ти си тук посред нас.
Тази вечер ние ще спомним за твоите страдания на Голгота на кръста. Ти понеси един тежък кръст, който мина пред целия Йерусалим, за да стигне до Голгота и там беше унижаван, заплюван, бит. Сложиха търнен венец на главата ти и забиха пироните в ръцете и нозете ти. И всичко това ти изтърпя за мен, Господи. Съжалявам, Господи, за всичко, което съгреших, за всичко, което помисли, което не ти е угодно, за всяка мерзост, която съм внасял в дома си. Помогни ни да очистим домовете си и да не те наскърбяваме повече, но да се стараеме, понеже ти искаш от нас да бъдем чисти, да бъдем святи, да бъдем в истината и да се държим за Твоето вечно Слово, защото в Него има сила за изцерение. Молим ти за Кристина, освободи я и изцери я, направи я да бъде съвършенно нормален човек. Моля те за Розалия, Господи, сили давай. Молим ти за Мариан от Велико Търново, изцери раните му, те се затварят, той благодари. Но те молим и за пълно изцерение. Милост за Стефана, която е болна от биполярно разстройство. Милост за Кънчо, майка му и брат му. Милост за Ана от Паркинсон. Милост за брат Тодор. Главоболи на трапчеви мисли. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Върни го, освободи го, пропади го от този хазарт. Дух на хазарт напусни Кирил. Амин. Молим ти за Петя, за коляното и окото й, и да повярва в Господа Иисуса Христа, за да наследи вечен живот. Милост за сестра Мери, Димитър, Йоан. Милост за Стоян, Таня и Даниел. Освободи Стоян от цигарите. Милост за Василка, за защита. Милост за Надежда и Виктор, за детенце. Милост за Валерия и церение и освобождение. Милост за Наско, Деси и детенцето им в Германия. Милост за Иванка и Ради в Гърция. Милост за Валерий, дом и чеда в Германия. Милост за Цветан, Лиляна и Цветана, за съвършено и церение. Моля те за Методи и дъщерите му в САЩ. Молим те за Василка за и церение. Молим те за брат Георги и семейството му. Молим ти за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата му. Молим ти за брат Димитър, Станка и Кирил в САЩ, свещеник Димитър. Молим ти за Мария Штурм, децата и внуците в Германия. Молим ти за Никола и Русица, синовете им, снахите и внуците им в Чехия. Молим ти за сестра Хавина, за баща и майка, и които са в Англия, и за баба и дядо, и които са в България. Молим ти за Ана, Тодор, Мишо и Кери. Молим ти за сестра Васка и сродници. Молим ти за сестра Радка от Ловеч, Натка от Ловеч. Молим ти за сестра Емела и цери ръката й. Молим ти за сестра Петя и цери щитовидната жлеза. Молим ти за Сарка и цери я, Господи. Молим ти за Елия и цери щитовидната жлеза. Молим ти за Гинка, Димитър и Божидар. Молим ти за Елисавета, която е в болница. Господи, смили се за Елисавета. Молим ти за Валентин, Господи, той е в безсъзнание. Смили се за него. Помилвай го. Чуй молитвата на църквата си. Ето, лекарите казват, няма надежда. Но без надежда е само дявола, докато диша човек. Има надежда и затова те молим да го възстановиш, да го изцериш. Молим ти за Роси Ганева, молим ти за брат Динко от Стара Загора и цялото му семейство. Молим ти за сестра Кичка от Хасково, депресирана. Молим ти за Калинка, децата и внуците от Балчик. Молим ти за брат Павел и сестра Теодора, Господи, и цари брат Павел, много страда след това глупаво
повярване на тая източна религия. Тие хора са се представили за християни. Помилвай ги и дай им шанс за покаяние, защото увреждат наши брати и сестри и ако не се покаят, ще горят в ада. Подари им спасително покаяние. Молим те за Йосиф, Хилда, Зелма, Грета и Дора в Израел. Молим те за Русица, за сестра Йонка и за Ангел. Благодарим ти, че той е намерил работа. Молим те за сестра Юлия от Плевен. Молим те за сестра Верка с високо кръвно и за Симеон. Молим те за сестра Сашка, Томай и сина от Плевен. Молим те за сестра Маргарита от Плевен. Молим те за Петка, дъщери и внуци от Добрич. Молим те за Здравка. Господи, цари слуха и цари зрението и цари кръста й, помилвай и благослови дъщеря Яна и Жори и семействата им и опази ги от всяко зло. Молим те за Христина и Емилия, болни от шизофрения сестри и техните родители Теменушка и Николай. Молим те за Евгений, Павлина, Росен, Яков, Давид, Светелина и сестра и Николай. Господи, да си намерят другари и да създадат християнски семейства. Молим те за сестра Цецка, за Васил, за Иво и за Антуанет. Помилвай ги. Благослови сестра Ваня и дъщерите й. Мило за Димчо, Дергана, Ваня, Димитър, Красимир. Молим те за Неделин. Тази нощ го е нападнал някакъв лъжлив дух и те са тръгнали да го търсят и са катастрофирали, но благодарим ти, че нямат наранявания. Моля те да им помогнеш и да помогнеш на Неделин да дойде на себе си. Ако извършил някакъв окултен грех, развържи го и освободи го, Господи, да се свести и да се опомни. Молим те за брат Панталей, за Теменушка и сина им Христо. Молим те за брат Минко и сестра Цветана от Роян. Молим те за Плевен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела и за изцелението на Кристиан. Молим те за сестра Мария, Зарко, Емилия, Радослав. Молим те за сестра Мария, Тервел и Йорданка. Молим те за Георги, Теменушка, Петя, Ралици, Павел. Молим те за Йоана и Кирил. Молим те за Цецка и Емил, деца и внуци. Молим те за Яни, депресиран Бургас. Молим те за Цецка и Николай. Молим те за съвършено изцеление на сестра Цецка, на костите, на ставите и други заболявания. Молим те за децата на брат Мариус и църквата в Горна Оряховица. Молим те за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Молим те за Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Молим те за Методи, за майка му, за баща му и сестра му. Молим те за Светлин, дом, чада и родители. Молим те за Атанас. Молим те за сестра Бойка, дъщерите, зетевите и внуците. Молим те за брат Тодор и дъщеря му, за защита, да ги пазиш и да им помагаш. Молим те за Паришка от Видин. Пази я, защити я, Господи, ти и цари от тази коварна болест. Молим те за Виктор и дома му и чадата му от Видин. Молим те за Мария от Мексико, за духовно и физическо пълно изцеление. Отново те молим за Емил от Костин Брод, който е в кома. Господи, и цари го. Смили се над него и помилвай го. Мило за сестра Нора, която е с много ниско съдържание на желязо 3.1, а долната граница е 6. Милост, Господи, за Твоя народ. Милост за Снежина, болки в колената,
Мило за Красимир и българите в Австрия, мило за брат Йордан и българите в Швеция. Молим те за Калинка Ковачев и българите в Далас. Молим те за Валя и Веселин и българите в Штатите. Молим те за Йобослав. Господи, ти знаеш, че сестра Валя имаше болна дъщеря от рак. Нейният съпруг дойде и тук ме покани да отида в Америка да се моли. Аз им казах, от тук ще се молиме, но дайте ми я да се чуеме, да се видиме, да изповяда греховете си. Но беше заминал друг наш брат и когато се е помолил за нея, тя е починала. Помолил се е за баща и той е починал. Вината не е в този брат, а това е вината, че те явно не са изповядали греха си. И затова те молиме, Боже, утеши Валя, утеши и сина и Веселин, да не се настройва срещу братята и сестрите в Америка и в България. Молиме те за Любослав, освободи го. Молиме те за брат Никола и семейството му в Сингапур. Молиме те, сестра Янка Христова и българите в Германия. Молиме те за Иван и сестра Цеца, пак от Германия. Молиме те за сестра Штурм от Хамбург. Молиме те за Веско, за служение и спасение, за Божидар, за спасение и служение. Молиме те за Цоню, за вразумяване и царение. Молиме те, сестра Роса, децата и внуците. Молиме те за Ели, за работа и за домяване. Молиме те за Антонио, Елия и Теодор. Господи, е дълго време Антонио и Елия са без работа. Помогни да си намерят подходяща работа. Молиме те за майката на Антонио, Лили и Церия. Молиме те за Весела и майка и Цериги. Молиме те за Румен, Ваня, Петър, Елмира и чадата им, благослови ги и помилвай ги. Молиме те за Иван, за вразумяване, милост за Райн и Сашка, които са в Канада, милост за Даниил, Таня и семейството им и сестра Къна, милост за Илия, Мариана, Анна в Правед, за Васил, Мария и Янка, майка му и сестра му, за които миналата събота се молихме. Боже, благослови ги и освободи ги от заблудите. Молиме те за Иван, дом и чадата му, Емил, дом и чадата му, Георги и дома му, Пламен и внуците им, Рахила и децата им. Молиме те за Никола, Добринка и семействата им. Молиме те за Велислава, психично разстройство, според съпруга и омагьосана. Молиме те за Мария от Димитровград и целение на сърцето, разширени вени и болки в очите. Молиме те за Кеман Александър, 3-годишно детенце, внук на брат Димитър от Асеновград, не може да говори, намира се в САЩ. Молиме те за Ганка, щитовидна жлеза. Моли за Вангелия, болезнен херпес, остеопороза и безсъние. Молиме те за Левчо, молиме те за брат Леонид и църквите в Орша. Молиме те за брат Тодор в Испания. Молиме те за Десислава от Червен бряг. Мило за Спарух, брати и за Георги. Господи, тази наша сестра Десислава заявява, че майка си занимава с магиосничество и целият дом е в ад. Вразуми майка и Господи, докара я до покаяние, да се свести и да се опомни и да разбере, че това е целият си дом. Молиме те за Олена. Имаше подобрение след молитвата за нея, но след като се я прикачили на хемиотерапия, се е влошила от Долно езеро.
Молим ти за Емилия, дом, чеда и внуци. Милост за Радостинка, дом и чедата. Молим ти сега за Северина, за пълно и черени. Амин. За Калуян, Господи, това момченце. Молим ти за Никола, 12 годишен с детска парализа. Майката изповядва, че е получил малко подобрение и се радва, че има подобрение и е много щастлива. Молим ти за Мадлена, майката, за бащата Николай и за сестрата Десислава на Никола, ако има наследствена обремененост, покрий всичко с твоята кръв. Молим ти за Мариана, за и баба й. Молим ти за Теодора не израща, Мариана не израща, за майки и баща й. Господи, помилвай ги. Молим ти за Милена от Казанлък с паник атака. Господи, понеже лекарите не знаят какво да отговорят, казват, това е паник атака. Тя твърди, че има болки по тялото. Не, нема болки. Не, нема болки, това е паник атака. Това е, каква е тая паник атака? Премахни тия болки по тялото на Милена, Господи. Молим ти за Петрана, има на трапчеви мисли. Молим те за Иоанна, има бучка на гърдата и цери, стопи тая бучка. Молим те за Давид, 22 годишен. Какво стана с Давид? Намери ли се? Прибрали се? Има ли информация? Молим те за Виолета, дом и чадата и за Степка, за децата и за Бойка Колева, за работа и благословение, за Цветелина и Валентина, за сестра Богинка и царение на сестра, на дъщеря и Александра, за брат Йордан и царение на краката и говора, за Иван и Пепа и децата им, за Илия, Вяра, Ала и Стефан, за Томи, Теодор, Самуил и сестра Вяра, за Фикия, Симеон, деца и внуци, за Димитър, за Султана, деца и внуци, за Тодор Мачканов и семейството му, за свещеник Стефан и рода му, за брат Петър, Милка и децата й, за брат Иван от Чурек и Георги, който е депресиран. Молим ти за Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави. Молим ти за Красимира и за изцеление. Молим ти за Галя, дъщери, зетови и внуци. Молим ти за брат Петър, майка му, сестра Магдалена. Молим ти за Христина и Георги. Молим ти за Иванка от Етрополе. Молим ти за Иванка и Ради от Гърция. Милост за Иванка в тежко състояние. Молим ти за брат Димитър Куличев, за децата и внуците му. Молим ти за Цветан, за работа. И за Лиляна. Молим ти за Вълко, Снежина, Йоанити и Петко в Англия. Молим ти за брат Христо и децата му, за брат Панчо и семейството му, за сестра Маргарита и дъщеря и Ана, за здраве, спасение и царение. За брат Колео, съпругата и петте му деца, за брат Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Кристиан, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений, за благословение с подходящи съпруги, сестра Снежанка и дъщерите й, сестра Снежана и дъщерите й, за изцелението на Ангелина, дух на страх, за сестра Добринка на химиотерапия, сестра Славка, сестра Калинка, за дъщеря и Славяна и Славка, брат Димитър от Добрич, депресиран, Димитър Ярчев, за Любослав, спасение, освобождение и царение, за Стойка, Пламен, Димитрина, Атанас и Димитра, за спасение и царение,
Антон от Италия, болести в краката. Свещеник Мариан от Добрич. Става му лошо по времето на литургията, излиза банка, подиша малко въздух и пак продължава литургията и служението. Господи, молиме те сега за всички християни в България. Молиме те за патриарха на България, за епископите, за митрополитите, за свещениците, за дяконите, за пастирите, за хористите, за диригентите, за които на времето Ленин е направил списък да бъдат избити диригентите, хористите и свещениците. Но преди да дойде това време, той си заминава от този свят. Благодарим ви, че един полковник от КГБ е записал този план и го е изнесъл пред целия свят. И ние те молим за вдовиците на избитите свещеници, за децата, за внуците на преследваните християни. Молим те да укрепиш вярата им и да помнят, да помнят кръвта на дедите си и на бащите си и да държат здраво за Христовото учение. Молим ти за всички християни в България, православни, инославни, католици, Амин. Протестанти, евангелски християни. Амин. Господи, премахни враждата, която я сее дявола между тях. Премахни враждата да си помагаме като брати и сестри, да не се правиме на много, много ревности и много праведни. Защото, както казва един патриарх, от прекалената ревност се ражда омраза и се произвеждат мразещи християни, които не са необходими на Господ. Ревностни и мразещи християни, опазени от такава участ. Господи, помогни ни да се смиряваме пред Тебе. Ето виждаме колко е немощен целият свят. Един вирус ти допусна по целия свят и е настанала такава паника. А тоя свят се опитва да се бори с живия Бог. Как ще се преборите с Него? Господи, прости им, те не знаят какво правят. Молиме те за нашите сънародници, които са измамени от духа на атеизма, от духа на лъжата. И ето сега говорят, атеист означавало човек, който има свободна воля. Та другите нямаме ли свободна воля? Религия означавало някакво отношение на човека с Бога, без да обясняват на вяра или на неверие. И затова те молим, Боже, тия пастири, които проповядват и се хвалят, че не са религиозни, покажи им какво говорят. Те говорят за себе си, че нямат връзка с Бога. Да. Най-религиозният беше ти, Исусе, защото имаше постоянна връзка с Бога. И аз съм съгласен с това изказване на папата. Религиозен означава да си заедно с Бога. Това означава религиозен. Да бъдеш едно с Бога. И затова те молиме, Господи, да не се перчат тия, които не са религиозни, защото не си дават сметка, че това означава атеисти. Тъй като атеистите в своите конгреси са записали: марксизма, ленинизма и религията са две съвсем противоположни идеологии. И затова ние искаме да бъдем религиозни. Ние искаме да имаме връзка с Бога. Да имаме постоянна връзка с живия Бог. Така както беше с Исус. Така както беше с апостоли. Така както брат Димитър Куличев ни беше изпратил миналия път една диаграма. Между Отец, Син и Святия Дух има
постоянна връзка, те имат една воля, те имат един разум, те имат едно знание, пред тех не може да има разногласие. Така да бъде и с нас. Отец, Син и Святия Дух да бъдат в нас и ние в тях. И сега те молиме, Господи, на силите, молиме ти за Твоята благодат. Без Твоята благодат нищо не сме. Моля те, Господи, за тия хора, които сега помолиха да се молим и за тях. Моля те и за мене грешника. Ти знаеш, Господи, че минава през тия изпитания. Моля ти за тия магьостници, моля ти за тия хора, които ми желаят злото. Няколко сънища ми даваш, ще те убиеме. Ако ми убиете, отивам при Бога. И там, като отида при Бога, ще се моля за моите убийци да познаят кой е Господ Исус Христос, да се покаят и да намерят спасение на душите си. Слава да бъде! Халелуя! Слава да бъде името ти! Господи, посети ни със сила отгоре! И сега дойди, Душе Святи, ела с Твоята сила! Посети ни и изпълни ни от темето на главите до петите ни! И изцерявай ни, защото Ти си, който изцеряваш! Исус казва, аз изговарям думите, а Святия Дух изцерява! Аз изговарям думите, а Мой Отец върши делата. Отче Святи и Праведни извърши делото на изцелението. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и премахвай главоболия. Изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай носоглътки, изцелявай трахеи, изцелявай хранопроводи, изцелявай бели дробове, изцелявай стомаси, изцелявай панкреаси, изцелявай жлъчки, изцелявай черва, изцелявай черни дробове, изцелявай генитали, изцелявай апендисити, изцелявай бъбреци, изцелявай простати жлези, изцелявай миоми, изтопявай ги. Молим те за стара Северина, изтопи и унищожи това образование, което е намалявало съвсем да изчезне в името на Исус. И тя съвършено да бъде изцелена. Молим те за бъбреците на брат Стефан, изцели го съвършено. Молим те за неговия син Герасим, възстанови го съвършено, Господи. Молим те за Петя, Господи, милост, Господи, привлечи я към себе си. Ето ти казваш, Исусе, ако Отец ми не привлече някого към себе си, той не може да повярва. И затова ние те молиме, Отче Святи и Праведни, в името на Твоя единороден Син, привлечи Петя към себе си, докосни я и изцели я, Господи. Слава да бъде името ти. Благодарим ти. Слави ми ти и те величаваме. Молим ти за децата на България. Опази ги от Твоя дявол, наречен атеизъм. Опази българските деца. Благослови учителите на България. Промени сърцата им, Господи. Сине Давидо, помилвай ги. Слава да бъде името ти. Молим ти за ония, които ни хулят, които говорят лъжи против нас. Помилвай ги, помогни им да се свестят. Молим ти за ония, които ограбват християните, които искат пари назаем и после казват, не си ми дал нищо. Молим ти за брат Антуанет, който е в голямо утеснение. Разреши проблемите му. Смили се за него. Молим ти за всички наши сънародници, които са по целия свят. Там, където са, пази ги и помагай им. Опази ги живи и здрави. Молим ти за тая идваща трета вълна, за която брат Кирил е имал сън. Господи, аз вярвам, че това е сън от Тебе, да се приготвят ония, които не са се покаяли за гнусните си грехове.
да изповядат греховете си и да ги оставят, защото тая вълна може да ни помете, ако стоим в греха. И затова те молиме, очисти ни от греха, очисти домовете ни, очисти роднините ни, очисти управниците ни. Господи, благодарим и ти, че все пак по две телевизии всеки вечер има молитви за България. Ние се присъединяваме към тези молитви. Благослови България, опази България, защити България, Господи. Смили се за кръвта пролята в България, за името ти, за тия, които не отстъпиха от вярата си и опазиха името ти. И помилвай ни, грешни сме, Господи, съжаляваме за всички грехове, с които те наскърбихме. Моля те, пораси ни с твоята кръв, очисти ни от всяка неправда. Молиме те, Господи, очисти ни от всяка наследствена обремененост. Избави ни, очисти ни и разруши всички клетви заклинания на магиосниците. Докарай ги до покаяние. Върни магиите на главите им, докато се покаят. Дай им шанс да се покаят. Слава да бъде на името ти. И сега всички заедно желаем и да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святия му, и е родил и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, живоверящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме, и който е говорил чрез пророци, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молите, Исусе Христе, Сине Божи, има свидетелство в Божието Слово, че поставяха дрехи върху апостолите, и когато тия дрехи беха поставени върху телата на болните, бесовете се махаха от тях и те отравяваха. И сега ние те молим и до тези дрехи да се докосне твоята невидима прободена ръка. Амин. И да изтече сила за изцеление. Амин. И тези дрехи да бъдат осветени. Амин.
И хората, които ще ги получат, да бъдат осветени. И когато ги облечат или ги поставят върху тях, да усетят, че сила влиза върху тях. Слава да бъде Риме! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Благодарим Ти, че ще изцериш тия хора. Слава да бъде Риме Ти! Амин! Амин! Прокоп лемонията, пълмолошката казва, два пъти ги правят. Отрицателно. Обаче имало случай, когато на третия или четвъртия път се оказа, че е прекарал. Ти като ти си прекарал коронавирус, заболеве кръка тук. Обгледай. После тук. После тук. После тук. После тук. Същото нещо е. И краката. И отивам на един лекар. Гледа ги там, вери. Порушаване, добро. До възрастта, до възрастта, добро. Нагоре, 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 после. Обърни се обратно, отдолу. Нямаш проблеми. Как не е? Болът ме краката. Болът ме краката. Сега. Ощеска. Те проснах. Това е, лада си дебиш, кой е твой. Проснах се така, на килима. Прочетах за една този Юли, как се казваше? Фаустина. Фаустина, полекина. Така е легнала и се е молила. И Господ те е благословил. И аз усетих, че като се молих, нощеска, посети ме Господ. И днеска ето стоя тук, много маничко, сега да ме боли пак там, дето започне. Лекар те викат, поросяването идеално. Не трябва да ти боли. Ама как не трябва, бе, хора? Тук кръка се е много режда с стрел. Е точно тук. Като натисна тук, не боли. Тук не боли. Тук, оле-ле, все едно са ми отрезали кръка. Сега, слава на Бога, вие ми видехте. Стоя, нали? Не ми боли. Какво трябва да правим? На колене. Тя не го натискаш. На легите, като не може на колене. Молете се. Пост и молитва. Това стана след брок пневмонията стана. След брок пневмонията стана. Ами на мен е след брок пневмонията. Е същото. Моята е брок пневмонията. Нема, вика, нема причина да те боли. И сега решиха накрая. Това ти е от простатата, ще дойде да те резне. Ама си ми питам, а сестрите, дето ги болят краката от простатата ви. Благодаря на всички, които се молите за мене. Трябва да ви кажа, че когато се молите, аз може да съм на компютъра или да чета, изведнъж усещам, че Господ ми докосва. Молете се един за друг, това е заповедта. А тие, които се молите за мене, няма да си изгубите наградата. Бъдете абсолютно сигурни. И аз като се моля за вас, няма да си изгубя наградата. Но не за награди се молим, а да изпълни Божието слово. Като се молим един за друг, даваме възможност на Бог да работи. Като се застъпвам за Него, Бог дава заповед на дявола. Трябва да го освободиш този човек. За този се моля, той е свободна воля и трябва да бъде освободен. Точно това, което трябва да правим и ние. Да се молим за други. Застъпва се. Бог взима повод от това, че аз се застъпвам за Него. Той трябва да бъде освободен, защото аз ходатайствам за Него. Това е, което Бог иска от нас, да се молим един за друг. Бог трябва. Амин. Така. Сега, ще си спомним за смъртта на Господ Христос. Има една хубава песня. Сега, има видения за парижка един букет, брате. И такъв степен букет с малки свечета не мога да бъде. Еми това е този букет на Парижка, че тя, след като беше изцелена от рак, сама те е молил по мирния договор. Попаднали е мирен договор. Тя е пълна от рак. И отива да я проверят в
както си ставаха верили, отива да я проверят в, на регио. Рака го няма. И казват да отиде в Монтана. Отива в Монтана и там го няма. Отива в Враца и там го няма. И тя ми се обажда по телефона. Брат Петре, чудо стана с мене. Сила има. Нека ми чуят тия от брати от Варна, дето казаха. Къв е това мирен договор, глупости? Да я питат нея. А в договора има сила? По-мирният договор се изповядал. Това правили, правих това, удрица, ходи ли на врачка, ходих, това правили. Господ я е чул и я изцерява. И изцерява, без да съм слагал ръка, без да я помазвам, без. И това е букета, който Господ ти го подарява. Здраве! Ти е повярвала на това, което Господ е говорил. Нали? Господ дава шанс на всички болни, грешни човеци, колкото и са грешни. Ами Бог е лош, не е лош. Той дава шанс и иска от тебе само да кажеш, грешен съм бе, грешна съм Господи. Ти дойде за грешниците и той ти изцерява. Но има условия, с пълна сериозност, неформално, чух тая дума, от небето, аз вярвам, че това е Бог Савот, не формално да сключи мир с Небесното царство. И тогава Небесното царство ангелите ни пазят. Каквото и да стане, минаваме през изпитания, но в крайна сметка Господ ни пази и ни държи. Нема да се плашим, нали така? Лекарите ще кажат, а утре ще умреш, нема да умре, но ще живея. И ще разказвам делата Господа. А християните не умираме. И не се плашим от смъртта. Ние преминаваме от едно състояние в четвърто измерение. Казвам го, защото съм преминавал през това състояние и съм се върнал обратно и ви казвам, че аз не само вярвам, аз знам. Аз знам, че като затворим очи, ще застанем пред нашия небесен Спасител. Не само вярваме, но вярвайте го, че е така, защото той не е само на мене. На сестра Паустина се явил, на други хора са, има откровения. Е, за нас може да кажа, той нещо не е добре, имал е халюцинации, това си е техна работа. Ние обаче знаем от опит и вярваме в един жив Господ. Аз ми казвам, че вчера оня ден не можех да хода, можех да стоя. Сега ви казвам, че краката не ме боли. Помазваме, брат, сините, помолихте за мене. За съжаление, некои от вас не участваха в молитвата. Затова, когато се моли за тази жена, или за друга, или за нея, моля ми се, не дейте да бърборите. Молете се за това, за който се моли. Молете се. Много е важно, там некои е, там пъргава да се помоли за мен. Защото може да съм го оскърбил. И специално брат Стефан да се помоли, защото аз съм го оскърбил. Казах, нали от Авлона, да изгори там Браун, иначе той ме моли. И той ме послуша и съм го оскърбил, защото през цял народ ми трябва. Трябва да съм да му кажа, но къде да го намеря? Благодаря на Бога, ето, може малко да потичам. Значи, тук краката не режех. То е един, то другия. То е един, то другия. И така, казвай сега, брат Христо. Паришка получава букет от Господа. Здраве и изцерение в раните на Исус. А психическото разстройство, Велислава ли беше с психическо разстройство? Да. Е, някакъв орел, като орел птицата, а като изкуствено орел в Пловдив. Ами тя може би много се плаши от това, че нейната майка се занимава с... За съжаление, много е тежко, братите. Християнин, а майка му магиосник. Християнин, християнка, а баща му окултист. Християнин, баща му атеист. Но аз съм свидетел. Томи Караколе. Идва баща му при мене. Баща му е военен, биш военен, комунист.
Тати, заповядайте, какво обичате? Тати, говори нещо фамилията Караколеви. Ами викам, Кольо Караколев и беше треньор на времето. А, ама той почина, да. А Томи Караколев, ами той ми е приятел. И ти ли го научи да вярва Бога? Викам, аз теб мога ли на сила да те накарвам да вярваш Бога? Никога! Еми не може да стане. А ти какво имаш против твоя си? Викаха ли те в полицията да го освобождаваш там да се е бил, там да се е напил, некъде? Защото това става всека вечер в... Нали имаше интервю с Петър Неделчев, шеф на 7-о районно управление. Всяка нощ има сбивания по 20-30 души арестувани. Сбивания на студенти. Напият се и почва да се бият. Твоя син викал ли си в 7-о район? Ами по-добре да ходи да се бие, отколко да се заблуждава с тия ваши религиозни заблуди. Нашите религиозни заблуди. Значи, другаря полковник по-добре знае от някои пастири какво значи религия. Че религия е вяра в Бога, обратна връзка с Бога. И така, много е тежко. Но слава на Бога е мил. Караколев си отиде от тая земя, повярвал. Повярвал, отиде си. И сега на... Може ми се сърди. Но ръченения баща също е приял Господ Исус Христос. И комунистите ще ни изпреварат и ще се чудиме в съня. Чакаме, това беше комунист. Комунизъмът се покая, повярва, накрая, прие Исус, прие мирния договор. Затова раздавайте мирни договори. Ако можете, печатете ги. Независимо от мнението на тия мои много духовни брати от Варна, които отхвърлят мирни договори. Натам, казвай. Само, като говореше за комунисти, които са приели вяра, повярвали са, ми произнося този стих, на който аз уповавам. Повярвай Господ Исус Христос, спасищи и думати. Ти и думати. Близките, които са се молили за тях, Господ е послушал. Ето го резултат. Не, че ние сме се молили, а Господ е верен в това. Не, но те предлагат своите бащи, синове, дъщери да се молим и за тях. Червен бряг. Ами, два пъти, трети път ми се явява това. Това не е аха, това е черен конус, една черна петулочка отгоре. Това е майката резонирана с магиосничеството, ама пък дъщерята стане... Ама ако дъщерята пък държи това учение на братство, равенство и свобода на... Не се заблуждавайте, брати, това е лъжа. Нема равни човеци, нема равни характери, нема равни дарби. Господ ни е направил такива, че да не бъдем равни. Слава Бог! Говори си за прабългарите, че ги мерили, ако има некои да е по-висок с една глава, от другите му режили главата. Хан Крум искал, не Крум и това, Кубрат, искал българите да бъдат равни. Не може да бъдем равни. Не може. Не може зайчето да се равнява с слона. Как? Как ще бъде равно? Не може, просто не може. Господ го е направил така. Едни са по-глупави, други са по-умни, едни са по-красиви, другите са по-грозни. Ама едните и другите, Бог си грижи за тия и за тия и е промислил за всеки един от нас. И обича, да. Па на тия, които тук нищо не им е дал, оттатък им е дал много. Знаете, причета за богаташа и сирома. Така че предпочитат да съм от сиромасите, отколкото от богаташа. Давай до там. Сестра Северина. Да ограничи до минимум общението с неверващи човеци. Имаш ли общение с неверни, ако работиш такива рецепти? Почти няма. Но има. Има, но почти няма. Защото влияят, брати и сестри. Особено на психично болни. Едно общение с неверващ човек, нападат го веднага. Не сме си ромаси, цялата вселена е наша. Цялата вселена е на Светско и на Светлина на Христос. Не сме сиромаси, не сме много богати. И виждам тая картина, Господ Исус Христос поканен от този първосвещеник да възкреси дъщеря му. Да. И той на вратата изгони всичките, вътре само той, бащата, майката и тримата там, на които имаше доверие.
Точно това си поговорихме на идване тук с брат Йорки. Да, виждам картината. Той пита, защо каза на апостолите да мълчат. И аз му разказах един случай. Някой от вас познават брат Борго, Петър Борго. Да. Неговия брат падна от едно скеле на някакъв строеж и започва да получава припадък. И ни поканиха да се молим о него. И отидахме с брат Цецо. И когато се молехме за него, аз никога не съм чувствал толкова голяма сила. Просто като излезнахме от неговия дом, ръката ми тръпнеше тук, ние пътувахме. Цанто халите, ръката ми тръпнеше от тая сила. И въпреки това той не получи сърце. И аз се молих, защо Господи? Защо Господи? И тогава виждам, сънувам, че съм си сложил ръката над главата му, на такова разстояние, тук му е главата, и от небето слига един сноп лъчи. Слиза до ръката ми, минава под ръката ми и оттам от ъгъла идва един сноп друг, който го отклонява над главата му и той не се докосва. Той е човек, който е седел там във ъгъла и бил, не е вярвал, че Борго ще получи изцеление. И е попречил. И затова Господ Исус, като отиде при дъщерята на Яви, каза другите, само Петър, Яков и Йоан. Поне, които вярват и които не да пречи. И затова, когато ние се молим и за тук, съжалявам за този случай, нали, че тя си отиде, една жена въгъла да умре този човек. Е, какво ще спечелиш, бе, жено? Какво ще спечелиш, ако този човек, за който ние се молим, ще умре? Какъв е този? Какви са тия хора? Ние не може християните да го разбереме, но те си знаят. Те си знаят. Давай натам. За този човек, който отдавна се молим, дето като загубени, ти питаш, намери ли се? Който се е изгубил, няма го. Търси го. Неделин. Давид. Давид, 22 годишни Давид. Да. Повтаряли се по трета се, виждам една картина, поляна, около поляната гора, на самата поляна огън. Само че топен огън, като че не гореш. Ами възможно е той самия да избягал, защото аз имам едно такова свидетелство. Панчули има такова свидетелство за един българин, който бяга от България. Никой не знае, нито родители. Той се качва на един кораб, бяга в Алжир, от Алжир стои там няколко месеца, влиза в чуждестранния легион, оттам го закарват в Англия, от Англия му дават пари, за да се върне в България, той поярза парите във Франция и така. А родителите го търсят и не знаят къде. Не знаем, но за сега няма отговор. Молихме се за едно момиче, което така беше изчезнало. Дойде майката и каза, дъщеря ми се прибра, но каза, както си върве в младост 3 по тротоара, спре една луксозна кола, дръпнаха ми и ме вкараха вътре. Повече, моля ви се, не питайте, нищо не са ми правили, но ме върнаха обратно след един месец или два месеца и са ме предупредили. Ако разкажеш нещо, това ще е край на живота. Заплашени са, има си хора за всичко. Но важно, че се върна. Не знам дали помни брат Димитър куфарчето с парите. На сестра Янка, сина й, му дават едно куфарче с пари. И му казва, ще отидеш в кошарите, ресторант кошарите. И там ще дойде Иван Славко. Това куфарче е за Иван Славко. И той седял цяла вечер там в кошарите. И келнерите там на заведението съдържателя, като е разбрал, че за Иван Славко, му сипа едно с друго, нали, водките или там, кой е пил уиските. И нейния син обичаше пиенето и се напива и остава куфарчето до масата и се прибира и казва на майка си. И тя дойде на Булина Ливада
изрева, моля ви се, това са един куфар пари, ще го гръмнат. Моля ви се, молете се. Молихме се ние за сестра. Янка живееше до... Вагона. Вагон ресторанта. Да. Ти си идвал и ти там. Вагон ресторант. И казва, брате и сестри, сутринта се звънна в 4:30-5. Ставам. Куфарчето с парите сложено на вратата. Парите там. Господ чу молитвата и Господ ги е подгонил. Пратил е някои ангели, ми връщайте парите там на хората, защото това момче вика ще го убият. Ето, чува ли Господ? Ма чува, разбира се. Ама всякакъв род молитви, за такива, за откраднати, за други неща, молете се, казва и по-натам. Когато започва да се молиш под патриарха, владици, свещеници и така нататък, за България, чувам тия думи. Да застанат в пролома и ви се напомнят тия стихове, където имаше едно мислот някъде, който е пророците, че нямаше кой да застане пролома и Господ изпраща наказание. Обаче пък Моисей застана пролома и Господ се смили над народа. Един е застанал, това пловдивския митрополит, всяка вечер се моли за България. Дали? Сега има разни приказки по негов адрес, той е човек на Москва, той какъв ще да е, става, че всека вечер в 9 часа той се моли. Господи, опази България от този коварен вирус. Опази България, опази страната ни, опази народа ни. Ако този вирус пък е тел на безотговорни хора, докара ги до покаяние. Чудесна молитва. Участвайте в тая молитва. Тай Божи и другите епископи, а аз ви казах два пъти самого, патриарха, че дойде при мен и ми прегърна. Какво значи това? Ами трябва да се молим и за него. А не, той и не е пълната истина. И ние сме в пълната истина. Откъде знаеш? Откъде знаеш дали не е пълната истина? Облечен в така подрастник и една панела беше облечен, усмихна ми се и ме прегърна човек. И какво значи? Ние с тебе сме братия, давай да се молим едни за други. Да се молим и за православните, да се молим и за католиците, да се молим и за всички брати, да се молим и за отечни. Аз съм юрист и искам за юристите в България всички да се молим. За всички, за всички. За всички юристи в България. Да, разбира се. Моли си. Когато четеше списъка, нали, като и по-близките, чувствам благодарност. От време на време имаше така посещение и благодарност. Близки на загиналите за вярата, които се правили кръвта си, ти молеше да не ги забравя. И аз чувам, да не отслабват във вярата, може би те. Амин! Може би те, не знам. Може би някои са отслабнали във вярата, за съжаление. Когато каза думата религиозен и почне да говориш по нея, това, припомни си този стих, аз не го казвам точно как е, но водените от Светия Дух са Божии синове. Водени от Божия Дух са Божии синове. Религиозни са, които се водят директно от Божия Дух. Имат връзка с Бога. Това, което този папата казва, заедно с Бога. Религиозен човек означава, че той е заедно с Бога. Сега, ако вземете тълковния речник, там пише религиозен, някакво отношение на човека към Бога. Ама какво отношение? Сега са го изопачили. Някакво отношение. Какво отношение? На вяра или на неверие? Има две отношения. А той, който не вярва, атеиста, и той ли е религиозен? Трябва да се говори истина. Когато започне да се молиш, изцерявай Господи това. И всяко изцерявай, така идваше вълни от благодат. Как го чувствам? Еми, който вярва, получава. Като говореше, молеше се за пролята, така в България. И чувам, това не е моя мисъл. Мислете, тире, защо толкова кръв се проля в България? И нищо повече. Мислете. И дрехите, някакъв конник. Конник е такъв целият блестящи железни такива доспехи, а кон е тъмен, кафяв ли. Викам това такъв, този кон, дето е там. Обаче като ти се молиш за дрехите, той почна да се разлага и всичко изчезва. Той е какъв кон,
Къмен, къмно кафе. Къмен, къмно кафе, то е на атеизъм. Тие хора са повлияни от атеизъм, но аз също усетих големо помазание и за дрехите, като се молих. Вярвайте, брати и сестри, тези дрехи са помазани. Кажете на тия хора, които ще ги приемат, с вяра да ги приемат, за да бъдат изцелени и благословени. Казвай, Павел. Искам да прославя Бога с два случая много кратко. По телевизията даваха една наша сестра и Сирена от рак. Тя каза, че разбрава, че е болна от рак, оперирана е, имала е сън и Бог е казал, че трябва да вземе един хляб и да го занесе на определено място. И тя се чудила, молила се къде да го занесе и накрая отива в параклиса на онкологичния институт и го дава на свещеник. И отива, качва се при лекаря и казва, отказвам се от лъчетерапия, от химиотерапия и от всичко. Тя е оперирана от рака от един лекар, много благ лекар каза, че е бил. И след това няма нищо, няма никакви последствия. Втория случай, преди няколко дена, по телевизията може би чухте, че има свлачища с рутища. При последното свлачище, при падане на камъните, една кола попада под камъните, но на хората им няма нищо. Благодарим на Бог. Така, молихме се за биполярни разстройства някои. Ние знаем, че Нора е изцелена от шизофрения. Така че изповед, пост и молитва за биполярните разстройства. Лекарствата само подтискат състоянието, не лекуват нищо при биполярните разстройства. Психиатричните болести се лекуват само с изповед и другите, разбира се, но специално тези с така пост. За тебе. Изповед, пост и молитва. Изповед, пост и молитва, да. Който може да пости, ако не роднините му. И разбира се, знам, че има състояния, в които те не знаят къде са. И тогава роднините да се молят. Но когато са в светъл период, както могат така да се молят, да постат и да се изповядат. За тебе, брониран войник. Благодаря на Бога. Благодаря на брат Димитър. Благодаря на всички, които се помолихте за мене. Благодаря на уния, които сте се молили за мен. За Петя. Виждам една висока тухлена стена. Обаче на високата тухлена стена има подпряна висока дървена стълба. Може да се прескочи стената. Трябва да скочи да... Пало по стъпало. И стълбицата, Свети Йоан, лес. Когато се моли за покаяние на хората, да се покаиваме и чувам, някои ще се покаят. Другите няма да се покаят. Ще благодариме на тия, които ще се покаят. За дрехите. Две видения. Едното пътнически самолет лети в небето. И второто, когато дигна дрехите високо, един силен лъч ги проби. Така че в тях сила и помазание. Дай Боже да има по-добре. Не унивайте, не отпадайте. Единственото спасение, единствената ваксина срещу този вирус е праведния живот в Исуса Христа. Това е. Нищо химическо няма да помогне. Това е истина. И не се страхувайте от вируса. Сестра Маргарита накрая да се помоли за нея, болът е в краката. А това сега... е след бронхопневмонията стана. След бронхопневмонията, като при вас. Излез напред, брат Димитър, да се помаже. Няма ли някой друг, брат? Някой друг да няма видение откровение. Някой друг да има видение откровение. Ако има, Антонет, тук ли си? Антонет му се дават видение и той се крие. Искам да кажа само две неща, преди да започнем нашето служение. Първо, ние сме на фронтовата линия. Ние умиваме срещу греха, срещу сатана, срещу този свят.
грехът, сатана, света е против християните. Сатана иска да ни унищожи, защото е убиец, лъжец. Това е сатана. Ние сме на фронтовата линия. Ние воюваме. И понеже сатана не може да направи нищо на Господ Исус Христос, на Бог Отец, цели да унищожи нас, защото ние сме негови синове и така на нас е на Господ Исус Христос. Така, че ние сме наранени, но ние воюваме не сами, Той е с нас. И никога да не се усъмнявате. Той е с нас. Да. Проблемът на съвременните християни е два. Първо не вярват в истинността на Словото. Ама дали е така? Ама хората казват така. Истинността на Божието Слово. Бог говори истината. Него няма лъжа. Той говори истината. И затова не вярвайте на невярващите. Те не ви говорят истината. Те ви лъжат. И затова много християни се опак. Ама той ме излъга. Ама той не може да не говори друг. Той не може да говори друго. Той говори лъжа. Ти си му вярвал. Той не те излъгал, а ти си му повярвал. И затова Христос казва да не вярваме на невярващите. Той е лъжец. Той не може да говори истина. А ти си му вярвал на лъжата. Затова не се оплаква, че те лъжат хора. Че ти излъгал. Ама ти си му повярвал. Той не те издръгал. Той не може да говори друго. Той говори лъжа. А ти му вярваш на лъжата. И се оплакваш, че ти излъгал. Ами ти си му повярвал. Той не те излъгал. Той не може да говори истината. Защото в него няма истина. Зато не вярвайте на никой невярващ човек. Той ви лъже. Каквото и да ви каже. Това е битката. Битката се води горе на небесата. Ние не участваме в нея. Битката се води под небесата. Ние не участваме в нея. Но ние участваме тук в църквата. Тук се води битка. Господ иска със съблудителен дух да ни заблуди, да повярваме в лъжата. Затова Бог да ни пазва. И сега ще си спомни. Не ни дава да четем Словото. Защото то е истина. Не вярвай на невярващия. Каквото да ви кажа. Той ви лъже. Той не може да говори истина. Не вярвайте в Словото. Проблемът е там, че не вярваме, че Господ ни говори истината в Словото. Амин. Това е проблемът. Защо не вярваш в това, което Господ казва, че той е лъжец и не говори истина? А той го казва в Словото. Ама ти не му вярваш в Словото. Това е проблемът. Другият проблем е човека. Ние искаме да знаем Божията воля, така ли? Така е. И тя е тук Божията воля в Словото. Какво търсиш Божията воля? Ама тя е тук. Ама ти не вярваш тук. И иска да знаеш Божията воля. Ами ти не вярваш в нея, как искаш да знаеш. Не можеш да знаеш нещо, което не вярваш. Истината е в Божието Слово. Какво иска Бог? Това е Божията воля, която види се да повярва. Е, не повярвай! Какво иска да знаеш Божията воля? Божията воля е да си свят. Така пише тук. Ами, пази се от греха. Върши всеки работи. Защо иска да знаеш Божията воля? Ми той казвал. Ето проблемът. Бог говори истината, а ти не вярваш в неговата истина. Словото върши две неща. Освещава ни. И ни пази. Пази ги чрез Словото. Освети ги. Твоята истина е Словото. Освети ги чрез истината.
Твоята слово е истина. Словото ни освещава. Амин. Искаш да бъдеш свят. Ами чрез Словото. То ни пази от греха. Така казва Словото. Ама не. Четохте ли зрадал от Божието Слово? Да. Колко? Да. Една глава, поне всеки ден. Всеки ден, поне една глава. И то сутрин. Ставате малко по-рано. 5 минути по-рано. Достатъчно да прочетеш една глава. И да размислиш. Ами това е дисциплина. И си да знаеш Божията воля, ами търси Божията воля. А не чакай да ти го кажат. Кой ще... Имахме един учител. Вика, чакаш да ти го каже, да да им го кажеш, да да ти го кажат, да ти да ми го кажат. Те ли тук? Не чакай да ти го казват. Остави, знаеш какво ли бе? Вика, дъвши, дъвши! Размишлявай, размишлявай. Не чакай ти да дъвчат храна. Ти дъвчи. Ти размишлявай върху слово. Не чакай другите да ти го кажат. Това, което съм нужен. Дъвчи, вика, дъвчи, дъвчи. Да размишляваш върху слово. Бог да не благослови. И сега, ние ще си спомним за смъртта на Господ Исус Христос. Има една много хубава песен. Има изров, кръв тече от Христовото сърце. Всеки грешник там умит от греха си бива чист и разбойник прикован с тази кръв бе оправдан. Тая кръвта на Господ Исус Христос, която бе пролята на Голгофския кръст сред нас. Господ проля кръвта си, за да измъкне от тинята на греха и да не въведе в своето царство на светлина, на радост, на мир. Ние сме големи стъпили в голямата канара, която е Господ Исус. И имаме тази възможност, чрез Неговата кръв, която ни изчистила от греха, имаме достъп до Неговия благодатен престол. И Той очаква от нас да го прославим, чрез нашия живот. Да бъдем за прослава на Неговата слава. Това е, което очаква Христос от нас. А затова Бог ни е създал да изявяваме Неговата слава. Че ние сме очистили от греха и има достъп до благодатния престол. Искам да запомните две места. Преди години един месец, може повече, проповядах в църквата на едно молитво събрали и ми направил впечатление. Вика, няма молитва нечута и няма молитва неотговорена. Няма молитва нечута и няма неотговорена молитва. Но ние смятаме, когато кажа да, значи е отговор, ама може да каже и не. Ами това е отговор. И казва да на своето време. Това е отговор. Да. Значи не може да казваме не, а Бог не може да казва не. Но може да каже и не. Може. И ето имаме изповядване на апостолите, че Бог казва не. Какво казва апостол Павел? Три пъти се болих, ама Господ казва, не може, Павле, няма. Това е. Искаш, ама няма да. Няма да ти да и отговориш според твоята воля. Искам да запомните, вие всички сте виждали семафори. Там какво има? Три светлини. Зелена, жълта и червена. Така е. Зелена получава върви. Ама жълта казва, чакай и ще чакаш, за да го, ако тръгнеш, правиш нарушение. Да. Беззаконие. Апостол Иоанн казва, искам да го запомня, всяко беззаконие е грях.
чешеш на червен, значи вършиш гре. Ето ние се оплакваме, толкова люди се блъскат с своите правилни зет, ами не вършат беззакон. Ами дайте мине, няма никакъв. Ами вършиш беззаконие. Всяко беззаконие е грях. Ама аз сега не съм съгрешил. Ами нарушил си закона. Това е. Ама така пише в слово. Е за това вика, четите словото, размишлявай върху словото и няма да имаш проблеми. Бог да ни благослови. И сега, че си спомним за тази кръв на Господ Исус Христос, който бе пролята заради моят, заради твоят грях. И така, през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, решил и рече, това е моето тяло, което за вас се преломява. Това правете за моето смърт. Полиция за Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, ако по един път се дошли по 7 и по 10 път ще бягат. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че ти си цар на царете и Господ на Господа, ти има се към вас на небето и земята. Благодарим ти, Господи, че ти си Алфа и Омега, началото и краят. Първият и последният, живееш до вечни векове, имаш ключовете на смъртта и ада. Благодарим ти, Господи, че ти дойде на тази грешна земя, за нас грешните, да ни подариш вечен живот. Благодарим, че ти си светлината на света. И който те следва, няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота. Благодарим ти, Господи, че ти си хлябът на живота и който вярва в тебе, никак няма да огладне, никак няма да ожадне. Благодарим ти, Господи, че ти си единствена врата на спасението, което влезе през тебе и ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Благодарим ти, Господи, че ти на кръста си понеси всички наши грехове. Беззаконие, пороци, престъпления. Биде погребано възкръс на третия ден за оправдание на всички, които вярвам и те първо ще повярват по лав на тебе, Господи. Благодарим ти, Господи, че които вярваме и уповаваме на Тебе, Ти прощаваш, изцеляваш, благославаш. Помогни ни, Господи, да не се грешаваме. Сили и дай да не се грешаваме, на Тебе да уповаваме, да Те следваме и да Те слушаме, да Те бъдем верни и послушни през всички дни на тази грешна земя. Помогни, Господи, защото Ти си казал, повярвай, Господ Исус Христос, ще се спасиш Ти и думите. Вярваме на Тебе, вярваме на Твоето Слово, Господи. Спаси, както спасиш, спасяваш нас, спаси и домовете ни, Господи. И всичко това просим и молим в името на Отца, Сина и Святия Дух, сега, винаги и во веки веков. Амин. Амин. И през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, предлами и рече, жените и яжте, това е моето тяло, което за вас се преломя. Нека да благодарим на хляба. Отче Святи Пави, благодарим ти за тази скъпа жертва и предаде своя възлюбен син, който увесна на Голгофският кръст заради нас. И сега ти се молим, Отче благи, като бе въздигнато неговото тяло на Голгофският кръст, така и ние въздигаме този хляб пред тебе и ти се молим, благослови и освети хлябът. Благослови и освети людите, които ще вземат от него. То да бъде наистина за нашето освещение и за нашето изсирение. Защото ти казваш слово си, неговите рани не си изсирим. Благослови всеки един от нас. И онова, което е обрадено в нашите дела, да бъде възстановено със твоята благодат. Амин. И през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, благослови, разчупи, рече за дни и яща. Това е моето тело, което за вас се бе. Телото на Господ Исус Христос, което е предложено за вас. И аз ще с благодарност сърцата и душите. Всички, които не гледат това, отворят устите си, кива с глава и казват, това на Господа, нека го избави. Нека го избави, понеже има благодарение от него. Той си, който си го избавил из отробата.
и си ме нужил духовно, както бях намачен цигарни. От робота си май Бог, да сте не отъртиш от мене, че няма помощ. Много юнци ми обикорих, сили и басански бихове ме укрих. Разлях се като вода и разслабяха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък, разтопява се в вътрешности. Силата ми изсъхна като черепка, защото кучета ме обиколих. Тълпа от зловейци ме окръжиха. Проводаха ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се извират в мене и ме гледат. Разгад се. Разделиха си дрехите ми. И за облеклото ми хвърлиха жребие. Но ти, Господи, да не се отдалечиш. Ти, сила моя, помогни да ми помогнеш. След вечерята Исус взе чашата и благослови рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Нови Завет, което се пролива за прощаване греховете на мнозина. Отче Святи Павел, благодарим ти за скъпоценната кръв на твоят възлюбен син и ти се молим тази кръв да бъде наистина за очистване на греховете ли. Защото ти казваш словото си, кръвта на сина му Исус Христос ни очиства от всеки грех. Очисти греховете и престъпленията и както ни отдаваш да участваме в трапезата на Твоя възлюбен Син. И ти се молим да ни удостоиш да участваме в Неговата слава. Амин. Кръвта на Господ Исус Христос, която бе прочета за всеки, пийте с благодарност в сърцата и душите си. Защото израсна пред Него като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито примиси да благоукредаме, нито красота да благожелаем. То бе предвзян, отхолен от чудости, човек на скърби и навекнал на печала. И като човек от кожното отвръщат хората лица, признан бе и за нищо го не счета. Наистина понесе печалта и със скърбите ни се натовари. А ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и разкърбен. Но той биде наранен поради нашите престъпления, биде поради нашите беззакония. На него даде наказанието, докарващо нашият мир. И с неговите рани ни се изцелихме. Всички ни се заблудихме като овци. Отбихме се всеки в своя път. А Господ възложи на него беззаконието на овците. Да облагодявам, но сме изцели се. И не отвори устата си. Като агнец, водено на клане, като овца, което пред стригачите си не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез угледителен съд биде грабнат, а кой от неговия народ разсъждаваше, ще биде отсечен от тезината на земите, против престъплението на моите дни, върхуто трябваше да падне ударът. И определиха гроба му между злобейца, но по смъртта му пребувани. Зато да беше извършил неправда, и то имаше измама в устата. Но Господ благоволи
to da bude din. Predaje go napisao, kad on pravi do 16. za vrijeme. Ste vidi potom sudu, ste prodlži dnite si. И това, в което Господ благодари, ще успее в ръката му. Правете мира, ще управляе мнозина чрез знанието им за Него. И той ще се натовари с беззаконието им. Затова ще му даде дял между великите и той ще раздели корист със сила. Защото изля душата си на смърт и към престъпници биде причислен, защото все на себе си греховете на мнозина и ходатайства за престъпниците. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите, в пъти на грешките не стои. И събранието на непресмивателите ни сили, но се наслаждава в закона Господен. Ден и нощ се получава от него. Ще бъгата дърво, посадено при потоци води, кодава плодоси на времето, чието листо не повя. Във всичко, що върши, ще благодава. И така с нечистивите, те са като плявата, която вятърът обидява. Затова нечистивият няма да устиси съда, нито грешникът събора на праведните. Пътя Господ наблюдава пътя на праведните. Пътя на грешника ще бъде погиба. А след вечерята Евангелист с Матей пише, изпяха хили и излязоха на Йонски тъл. Нека ни изпяха. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чрез кръвта на единият вечен завет е въздигнал от мъртвите. Великият пастир на овците, нашия Господ Исус, дано ни усъвършенство във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно Нему. Чрез Исуса Христа, комуто да бъде слава. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението
и ръководството на Святия да бъде с всички нас. Амин. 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 Амин.